скъпите твичери, днес на гости ми е Станислав Мънков, един от най-големите мухари в България. След дълго време се каним да се видим с него, една година се лъжиме и най-накрая успяхме. Или аз не мога, или ти, много ми е приятно. На мен е приятно, здравейте. Няма да ви разказвам за него, той ще разкаже за себе си, но аз лично да ти кажа, искаш ли да ти кажа кога за първи път те видяхте, да почнем от там. Добре, кажи. На Кишинев. В една аптека, човек, до Южен парк те бях видял един път. Това ти говоря преди 7-8-10 години. И такъв се чудех, дали да отида да ти искам автограф или да се снимам с тебе. Обаче викам сега, какво ще го занимавам човека. И ти тогава си ме видял за първи път, преди това си чул за мен. Преди това съм чувал, съм чел много за тебе, защото не си случайен деца, вика нито в България, нито в Англия, но да започнем от там. Как се запали по риболова и откъде дойде тази страст? Да започнем от началото. Да. Да. Ами, тя си е от дете страста, вродена. Вродена? Бих казал аз, да, вродена. От колко годишен? И според мен при много хора е така. Еми аз от малък имам някаква така тръпка към водата и имам желание да съм все покрай вода, ако има езеро, ако има река, винаги да. Ще избера от тази страна да ходи на реката. Сега аз по принцип съм от София, но баща ми е от Априлци, това е Троянско. Да, знам хора. А пък майка ми е от Разлог. Това е добър. Априлци има страхотна река. На Априлци сме третата къща до реката. Да. Значи трябва да мина една-две къщи около 100 метра и сме долу на реката. На Разлог реката е под нас. От терасата виждам Пирин, от прозореца на стаята е Рива. Така че, общо взето, винаги там, като съм ходил на село, при баба и така нататък, цяло лято съм прекарвал. Аз съм бил покрай реката и до реката и съм прекарал много време от много малък. И почнах да гледам хората, които ловяха риба, защото той имаше такива. Mm-hmm. И имах желание и аз да ловя риба. Сега, дядо ми, лека му пръст от Разлог, той ми показа, нали, първи неща как да ловя пастърва с такъв директен телескоп. Той имаше един стар бамбук. Ти си тръгнал с пастървите от самото начало? Общо взето, не. Първо започнах да ловя мряна, черна мряна, по Априлци, по реката, там един съсед ме научи, на ручейник закачахме с 4 метра директен телескоп имах. Да. И всъщност първо започнахме с другия ми дядо, ми беше направил така лескова пръчка с корковата си плувка, тапа и почнахме от там. Еми не, пръчка от леска, от някакво дърво, такава къса. Като реално почнахме от там, да, и ловяхме черна мряна. И фанах примерно тогава, си спомням, една пастърва също на реката покрай черната мряна, защото той има. Да. Нали? И това беше нещо, тя беше примерно 22-30 метра, обаче първата пастърва край беше нещо велико. Нали? Аз съм бил, тогава съм бил на дете на 7-8-9 години. Да. После си спомням, че баба ни тук с брат ми, аз постоянно настоявах да ходим за риба и се развивах така, нали, първо с мряната, после бях готов всяква риба да ловя. Да. Купувах си там вестници, вестник рибар, български риболовец, писанията, всичко четях. И бях много запален, исках да ловя каквато и да е риба. И понеже, нали, живеехме с нашите в Бистрица. И там имаше един микроязовир преди, те сега го пресушиха. Mm-hmm. И там ходихме или с баща ми, или с баба ми я карахме да ни води, с брат ми. Аз трябваше да донеса снимки, ама нищо другия път. Реално всичко, което съм питал, е от дете. Значи това трябва да му го дадеш на детето от самото начало, за да тръгне тая любов към риболова. То дори няма някакъв, който да ти го е дал или нещо си видял. То е, при мен аз го описвам като естествено влечение към водата. Да. Тя е там и аз съм привлечен от нея и вече виждам, че има риба в нея и искам да е хваната на риба. Е, да, тя е там. Примерно, представи сега някой, който е в София и няма достъп до река. Трябва да му се покаже. Трябва да му се покаже, да види. Еми затова всеки трябва да извежда децата си и малко сред природата, не само в София, за да. И пред компютрите. И не само пред компютрите, да видят и река, и вода, езеро. И има достатъчно езера вода и в София. И в София. Факт, така факт. Че като идеш на езерото, също ще видиш водата и пак може да бъдеш привлечен. И така, мисля, че съм си роден риболовец. И впоследствие почнахме да ловим
всякакви риби съм ловил, на плувка, на стръв, да, всеки е минал през това. Каракуди, костури, шаранчета, на Алино ходихме с баща ми, си спомням, да, на времето. Там съм фащал интересни риби, между другото, за Алино. Фащал съм мряна на Алино, сивен съм фащал. Сериозно? На Алино. Да. Той е красив е язовира. Да, и е близо, и още има някакви риби. Има и щуки. По една година бяха тръгнали големи щуки там. И така, и в последствие вече се ориентирах повече към пастървовия риболов. И някъде на 14 годишна възраст възпомени се моята страст към мухарския риболов. Нали? Да. Защото предимно хората с това ме свързат. Другия риболов съм практикувал различни методи, но като дете. Нали? Да. Защото като чуеш муха в България, аз първото нещо, което се сещам, Мънков. Супер! Това ми е асоциацията. И откъде тръгна цялата работа? Една приятелка на баба ми беше подарила тя тогава един брой на списание Български риболовец. И аз и разглеждам списанието вкъщи и там имаше една статия как да си направим муха стъпка по стъпка. Да. Мухата ред так. И тя е много проста муха. Трябва пълнови пера, трябва малко червена прежда и някаква хака отпред, нали? Аз видях това и вкъщи имахме едно пълново перо и аз викам, аз трябва да мога да се справя тук. И с едно менгемет, такова малко от тези синичките, не знам дали се сещаш. Малко менгемет се, захващам куката на него и си правя първите мухи. Даже аз тук носа да ти покажа първата муха, която съм си направил, аз си я паза до ден. Супер! Е, покажи я! Покажи, да, ще я покажа. Така, тук в тази кутия са такива архивни мухи. Тя прилича буквално на муха, защото аз като първа муха съм решил, че тя трябва да прилича... Това ти е първата... Това ми е първата муха в... Дори първата ти муха изглежда добре. Ами не съм много сигурен, защото ако я пипнеш е доста твърда, защото е наклепана слепило силно. Да, казах изглежда, иначе като я пипнеш тя рибата, да, се обуде направо. Ето и разни такива от по-първите, съвсем първите. Това е на 14 годишна възраст. Да. Нали, съм се... А ти си ги направил като в сейфче. Аз съм си ги разделил тук в тази кутийка. Тук вече другите са по... Другите са по-нови мухи, да, не са съвсем от първите, но тези са първите, буквално първите. Това е велико, че си ги пазиш. Да, ясно се кефа. И после вече, нали, почнах да опитвам да хващам риба с подобни мухи. Директен телескоп, 4 метра, там по априлци, по разлог, в реките в района. И когато фанах първата риба, макар и, нали, не с мухарка, бях много въодушевен. Да. И после вече, малко по-късно, започнах, то вече имахме интернет, започнах да се рова в интернет и тогава нашумяваше и беше стартиран този форум на акулата, да, който беше. И там влезнах и гледам, хората организират някаква сбирка, нали. Тогава акулата, то беше и от стари видри, нали, като клуба. Искаха да формираме секция мухарска, защото те си бяха спинингове, един от малкото клубове с такива изкуствени примамки, които се занимаваше на времето. Да. И, нали, искаха да сформират някои хора мухарска секция. Това на времето говорим 90... Това съм бил, сега съм на 34, тогава съм бил на 14-15. Значи, 90-те. Да. 90-те. Ученик. И те хора организираха някаква сбирка в пицария Дон Вито в Младост. И аз някакъв хлапак викам... Ще взема пък да отида там, да, нали, да видя какво става. И отивам и тогава се запознах с много от тези хора. Нали. Запознах се с хора, с които съм приятел и до ден днешен и сме най-добри приятели. Или ми е кум Владо, да, Гетов, доктор Мишо, Акулата и много други хора имаше там, които до ден днешен си се срещаме по реките и сме си добри приятели. Иван Пигов. И те ме, нали, приветстваха, Иван така. Пигов, да, какво стана? Иван Пигов изпитваше съмнение тогава в мене, че, да, съм някакъв стръвкар дошъл да им... Да им да им разконспирирам местата. Но в последствие станахме добри приятели. И разбира се, нали, научих много от тези хора. То беше зимата, това нещо. И аз веднага се запалих. Доктора ми подари разни мухи. Той тогава беше започнал да връзва мухи. Значи това е преди 20 години. Доктор Мишо започваше да връзва мухи. Да. Нали, сега човека е тук. Тогава беше в началото, да, но имаше същото желание и ги връзваше. Той ме и научи в последствие
ги връзвам тези мухи от самото начало, нали, как да сложим куката на менгемето, истинското менгеме, не е. Това си старите мухари, като Данчо Савов, да, Еко Загоров. Данчо Савов, всички тези хора, да. Нали, вече тогава, примерно, имаше и разни други сбирки и организирахме една сбирка на Бистрица на Язовира, така, която беше сформиране на мухарска секция Стари Видри. Това тогава дойдоха 30 човека горе-долу и всички тези хора, те бяха тогава обединени в тази секция. Росен Велев, доста хора. Да. Са, Росен тогава не присъства точно на сбирката, ама той не може да пътува. За Росен Велев ще говорим малко по-късно и какво сте направили преди една седмица, да, буквално. Какви сте ги надробили? Но бяхме всичките доста по-сплутени тогава. И тогава хората, от които се учехме най-вече и гледахме, бяха старите мухари. Това са Иван Иванов, Чичо Ванчо, Лъчо Минев. Тогава имаше, нали, Алем, които сега са, нали, БФЦ. Да, И те организираха такива събития, имаше сейч, се вкарваше в България, имаше всичките въдици, възможност да ги видим. Беше си, имаше хора, които се занимават с това. И организирахме, нали, там едно събитие на Бистрица с кастинг, с всичко. И тогава Чичо Ванчо, помня, че го видях, как такъв замята целия шнур, нали, и аз бях... Да, това искам да направя и аз. И отидох при него и му викам, искам да ме научиш. Той вика, добре, ще покажи как мяташ. И аз нещо мятам там. Да. Епа, ти вика си мяташ. Да. Готов си. Готов си. Иначе аз започнах зимата след първата сбирка да се върна. И си купих мухарка. Първата ми мухарка беше Шекспир Professional, 5-6 клас, 9 фута на две части. И понеже сезона не беше открит, и аз започнах на снега, в нас, в Бистрица, да излизам и да си тренирам на двора, нали? И каквото можах, се научих там. И после, като откри сезона, почнахме да ходим, обаче февруари месец. И аз, общо взето, не съм знаел много. На най-тегавите риби. Да, на най-тегавите риби. Помня, Чепето имаше един приятел, Митко, той замина, сега живее в Щатите. Той ме води там по Искрецка, показва ми разни работи. И се учихме на най-тегалото. И примерно имам сигурно 10 капа, поне. Да. Всяко начало е трудно. Капо, но аз продължах да упорствам. Аз и това им казвам на хората, защото те приемат зимаци, така ми отиват един-два пъти и приемат 12 на обяд, когато няма никаква активност, смятат 2-3 часа, то в България няма риба. Не, бе, ти не, има. И където и да отидеш. Реално има доста риба. Има да доста честни. Риба. Те си мислят, че в чужбина, понеже гледат хората, че има снимки, където и да отидеш, ти трябва да положиш някакво усилие и трябва да имаш знания. Не можеш абсолютно да отидеш. Дори и да си купил дори най-якото оборудване и най-яките примамки и най-яките мухи, ти като отиеш не положиш усилия да помислиш малко за тоя камък, за това течение, как да изтечеш. Да не говорим, че според мен в момента в България всъщност сме едно невероятно място. Има няколко реки, ще ги споменем, знаем ги кои са. Където всъщност е перфектно и е по-добре дори от чужбина, дори... като количество риби и възможност да стартираш, да се научиш, и като големи риби, да навлезеш в спорт, и... като размер, като количество, като условия въобще на световно ниво. На световно ниво ти знаеш защо е световно и знаеш, той е чужденци, но това малко по-късно, защото сме коя река привлича, нали, буквално хора и от цял свят. Един ден имах подръпване да се върнем на реката на нимфата на доктор Мишо, засякох и тая риба се извъртя на повърхността и аз тогава вече бях убеден, това беше някъде март вечер, нали, напреднал е сезона, че е възможно да се случи това нещо и че рибата може да я взе. Защото, нали, знаете, човек трябва да се убеди сам себе сам си, да види, че нещо работи. Аз като дете с детския си мозък разсъждах, сега тези риби тук не са научени на такова нещо или няма такова нещо. Рибите, те си взимат. И по няколко дена по-късно фанах първите си риби с мухарка, две пастърви. И това беше голяма стъпка напред. И общо взето от тогава ходех известно време с... имаше такъв момент. Ходех на панега, примерно, с мухарка и с спининг. Това едновременно. Всеки. Да, ходех с двете въйци и се чудех. Сап, тук на спининг ли там, да на муха? И си спомням, това много добър съвет. Но си бил и спинингист. Бил съм и спинингист при всички случаи. Пастърва джия съм бил, пастърва съм ловил по всички възможни методи. Да. Нали, разрешени. С вилица ли си? Да, единствено бях бракониер, защото ходех
през седмицата за риба, когато да. В един момент това не беше разрешено, аз така или иначе ги пусках рибите. Аз бях ученик, лятна ваканция и за мен това да не хода през седмицата за риба беше някакво ужасно наказание. И тогава имах пререкания и спорове с нали, стари колеги тук, но при положение, че аз ги пусках рибите и това нещо е доста безмислено и аз много се радвах, когато то отпадна, нали? Да. И смятам, че наистина няма много логика. Не живеем в онези времена, когато трябва задължително да работиш през седмицата и събота и неделя единствено можеш да почиваш. И така това е... нали? Това си е останало, помежду другото, в лова. Обаче там е разбираемо, защото ти ако стреляш постоянно... Лова е по-разбираемо, да. Но в днешно време... Са, разбира се... Като отстреляш прасето, няма как да го върнеш. Като държа да го кажа това нещо. България сме, тук всички сме отрасли, едва ли някой е роден с мухарката в ръка, едва ли някой веднага е научен хвани и пусни какво е. Да. Взимал съм риби, прибирал съм пастърви, извървял съм целия път. Точно. Научил съм се, че това не е правилно. Никога, между другото, маломерни риби не съм прибирал. Знал съм от дете, понеже четях вестници и списания, да. Никога не съм прибирал маломерни риби. Виж, това е интересно. Да. Нали... Защото аз приемам първото шаранче, понеже ми е кеф, че ми е първото и съм бил дете. Ма разбира се. Кофата. И някой каза, нали... Разбира се, случвало се това. Ние сме прибирали и после сме научили, че не е много добре да ги прибираме всичките. Впоследствие съвсем почти сме се отказали да ги прибираме. Да. И така нататък. Човек ги е извървял, този път го е извървял, както и аз. И тук се обръщам към всички деца, които гледат. Значи, знам, че някъде може да не е възприето, където сте да се пуска рибата. И хората да ви гледат странно, нали, и едва ли не да ви укоряват за това, че я пускате. Обаче това е една стъпка напред. И рано или късно вие ще го разберете и ще стигнете до там. И може да опитате. Реално тогава ние не сме имали пример, който да ни каже пускай рибата. Аз съм научен, хваща се штуката. Носиш я вкъщи да се похвалиш. Слушай, биеш я с камика в главата да не те охапе, това на Дунава и след това я прибираш. В смисъл това за връщане на риба няма кой да ти... То тогава и 90-те години не го е имало, не е съществувало в България, никой не е знал за него. Единственото беше, нали, ако избягаш от училище, за да не носиш рибата вкъщи, да я пускаш обратно и тогава сме измислили хвани и пусни. Да. Но от друга страна, дойде веднъж един колега вкъщи и аз се връщах от риба и бях прибрал някакви риби. И той, си спомням, беше мухар, нали, и той тогава, аз си го познавам и до ден днешен, и той видя това нещо, че в кошчето аз нося някакви пастърви и ми се скара, нали? Каза, какво правиш, момче, ти те риби не можеш да ги събираш така и ми се накара. И аз тогава ви казвам откровено какво си помислих. Аз си казах, абе, какъв е то са? Да, не го я, че съм фанал риба. Да ми говори такова, аз ще си правя каквото си искам. Да. Обаче в последствие, нали, осъзнах това нещо и се замислих и осъзнах, че този човек е бил прав. Така че просто се замислете, нали? Това ми е идеята. Да, ние това ще и да не се укоряваме, защото не може на някой да му каже, ей, ти трябва да правиш е така. Не, да, не бива. Сам човек трябва да се осъзнава. Гледам и по форумите, и в всичките социални медии, нали, някой ако е направил нещо, пуснал снимка с мъртва риба или нещо такова, и те го нападат хората веднага и не се прави така, ти си месар. Идиот, месар и така нататък. Обаче това не е окей, защото този човек той агресира, нали, и казва, бе, вие ли ще ме научите? Кажи му каквото трябва и каквото мислиш. Кажи, абе, виж, аз мисля, че е по-добре е това да го направиш. Е така, пробай. И той може да те разбере по-добре, а не да скаже, абе, то. То най-странното е, че тези, които му го казват това нещо, са изяли примерно тонове американка и балканка и са стигнали до... Той е извод след години, а той сега приема, той за първи път фаща детето и те такива почват да го хледат. Чакай, това е дете на 12-13 години. Точно така. И същото с снимането на рибата, защото сайде сега масово се пуска рибата. Проблема в днешно време е снимането на рибата. Това ще го обясним малко ще по-късно, го обясним по-късно. Да разберем историята, добре. Да оставим интересното за връщаме накрая. Връщаме се някъде там, сформираха се тази секция риболовната. Започнах да се уча, започнах всеки ден да ходя на този микроязовир в Бистрица да се уча на кастинг, нали? Да. Трябваше да постигна на Чичо Ванчо кастинга, да извада целия шнур, което е груба грешка между другото и аз не съм я допуснал да бързам да замятам на огромна дистанция. Mm-hmm. Не го препоръчвам на никой. Не се опитвайте да гоните дистанция. Научете се да мятате наблизо,
Но правилно, разберете как се случва цялото нещо с замятането и после тя дистанцията сама ще си дойде. Mm-hmm. Защото хората ги гледат, те масово, нали, да се покаже колко далеч мога да мятат. А това е безмислено. И така понаучих се да мятам, почнах да ходя за пастърва. За спининга и мухарката говорехме. Спининг и муха, ходех заедно. Да. И един ден Стефан Минчев, тогава председател... Ако старите види. Да, бат Стефко. Много мъдър съвет ми даде. Той е спинингист, знаете. Каза така, виж, реши, избери си един метод, който да. Ти допада най-много за тебе, който ти е на сърце и ще станеш много добър в него. Ама си избери един. Да. И аз така и направих. Послушах го тогава и до ден днешен съм му много благодарен за това нещо, защото аз си избрах и наистина това ми помогна да се развия конкретно, както всичко. Нали? Ако фанеш едно конкретно нещо, ставаш по-добър в него, отколкото да се пръснеш. Именно. А той си е спинингист. Той е спинингист. Един от най-добрите спинингисти в България. Въпреки, абсолютно. Че сега тези, които са стартирали... Са много модерни преди... нещата и има други много добри спинингисти, но човека тогава се учахме от него и до ден днешен винаги ще има какво да научим от него, защото той е... да, той си е на реката, постоянно лови риби, хваща всичките хищници, дето ги има тук и то рекордни екземпляри. Факт. Той, Стефан Минчев, е един от най-добрите спинингисти в България. 100%. Но масово хората не го познават, защото тогава, като беше само форума, ние, които сме чели форумите, като аз и ти, но сега тези, които са на социалните медии с основния им източник за информация, да, да, той не е толкова много там. Да, той е, те не го познават, той си е от старите кучета. Той си е легенда факт, че... в риболова на, да, това е хубав, на спининг. И него мисля да го поканя. Защото от него има какво да се научи. Ами, той, е... той е от мислещите спинингисти, защото едно е да си спинингист, да мяташ някакви скъпи примамки, друго е да вкарваш мисъл в хора. Аз съм имал честа да лова няколко пъти заедно с него на различни места и штуки и пастърви. И той е изключителен спинингист, наистина. Да. И така бе, само добро за него. Така. Сега, после започнаха състезанията. Състезанията са голяма част в моя живот, защото аз съм се състезавал повече от 10 години, доста активно. Си бил професионален състезател. Професионален състезател. Всичко започна някъде 2005 година, когато на Стари Видри им трябваше един човек за отбора. Някой беше отпаднал, мисля, че Акулата беше отпаднал, отказал се да се състезава и там бяха Иван Пигов, Владо Гетов. И кой беше третия, четвъртия, не помня, но аз... Се топ звезди. Се топ звезди. Бат Стан, примерно. Да. И от другия, ама майне беше той някой. Бат Стан и него съм го поканил. Да. Бат Стан ще дойде тук. И тогава ме поканиха на първото ми състезание на Говедарци на Искъра. И то беше някакво много тегаво състезание. Не се хващаха много риби. И аз, примерно, първия манш нищо не хванах и много се депресирах. Да. Обаче втория манш... започнах и хванах някакви риби и тогава бях в един сектор с големия Боян Ефремов, лека му пръс. Бат Боян фана две риби и аз тогава го бих с три риби, станах първи в сектора и понеже много малко риби се бяха фанали на състезанието, някакво точкуване там, три риби, втория ден имаше още един с три риби и аз станах трети. Взех медал на първото ми състезание. Да, кажи, и това много ме вдъхнови. И после се почна, нали, ходехме на още състезания, републикански и така нататък. 2006 година, следващата, дори имахме отбор, отидохме в Словения, намерих спонсори. Тогава имахме тази възможност и се намериха спонсори. Отидохме за първи път български отбор в Словения на европейско първенство беше тогава. Да. 2006 година и нищо не направихме. Един голям фейл. Последни завършихме. Но ние тогава дори не знаехме какво е волфрам. Ние основно ловяхме на сухи мухи. Да. И като за сухи мухи добре се справихме. Фанахме си риби, фанахме липани и така нататък. Научихме много неща, но не хванахме... Но не хванахме риби, научихме какво е волфрам, масово в отбора и разни други неща. Куки без контри, също не бяхме виждали такива фабрични. Въобще всичко това с мухарския риболов се разви тук в България,
горе-долу за последните 15-18 години. Да. Реално. То също е и не само в България. И при спининга, но... и при спининга по същия начин. Защото сега, нали, говорим волфрамови, куки, весконтри, такива. Така, СДС, пера, материалите за, да, за риболов, на мух, за връзване на мухи, генетични материали. Такова нещо нямаше. Аз много се бях впечатлил, като отидох в магазина, за първи път отивам в мухарски магазин, на пигов магазин, да, ако някакви гарвани, някакви петли, да, някакви скалфове, някакви вулмаги. Да, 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 така е. Но това се разви, нали, тук последните 15-20 години. И после състезания. И там на европейското обаче пък имахме уникалната възможност, нали, да сме там, да видим хората, mm-hmm, да видим какви реки има в, извън България. И аз много се запалих от това нещо, продължих да се състезавам. Накратко ще формирам цялата кариера на няколко световни, колко 4 световни мисля, че съм бил първенства и основно като индивидуалист. Да. Основно като индивидуалист, защото нямаше отбор. Все пак е и доста, нали, доста разходи са свързани с едно такова състезание. А никой не те спонсорира? Почти никой не те спонсорира. Държавата, честно казвам, не мога да кажа, че сме получили каквото и да било. Да. От нея. Да, то от фирми, от магазини, да. От държавата, нали. Честно казвам, абсолютно кръгла нула. Те за други спортове, които са далеч по-известни от риболова, нали, за тях не спонсорират, какво остава, нали? Търсили сме си спонсори сами, спонсори сме намирали и да, винаги се намират, но е трудно. Да, защото става въпрос за доста пари. Mm-hmm. Дори в другите риболовни дисциплини, като спининг и такова, парите са по-малко. В мухарския риболов са по-сериозни, защото само таксата участие, примерно, на човек за състезанието, което включва всичко, но примерно е 1500 евро. Това е, да, само таксата старта, участие без на човек. Билетите да там. Без билети, без подготовка, без тренировка, която трябва, значи, говорим за сериозни все пак пари, нали, за България. Но ходил съм... Да, той, примерно, Люси Дремалов тегли кредит, човек изплаща... Да, не само той, Мартин Колев също, който ходихме... Значи аз 2017 година си избъднах мечтата, за първи път успяхме и отидохме национален отбор на световно, той е единствен, да, на световно първенство. Един единствен път. Един единствен път. Но направихме тогава блестящо класиране, с което се гордея и до ден днешен и винаги ще се гордеем, защото ние отидохме за първи път отбор в състав Люси Дремалов, Мартин Колев, Сашо Методиев, Христо Бойков и моя Милус. В Словакия беше първенството. 33-4 държави участваха, да, в първенството и ние завършихме седми в класирането. В генералното класиране, след като победихме много големи имена, след нас бяха финландци, канадци, американци, да, англичани, е италианци, те хора, които, да, това им е... Религия. Да, и са били световни шампиони. Да. Докато ние отидохме, нали, Люси завърши 21-ви ли беше или 3-ти, не съм сигурен, но това за дебют на световно първенство, Мартин беше 31-ви, това са, да, невероятни класирания. И тогава тези момчета, нали, на наши си сили, да, отидохме, един тегли кредит, друг взе пари от тук, да, от там, после ги връщаха сумата и време. Факт, факт. Живи и здрави, до година, отново в Словакия, е световното първенство, така че имаме възможност отново да отидем там, защото там сме запознати с терена. Има потенциални спонсори, ако... Аз със сигурност ще се включа и ще направя всичко възможно. Може да се организираме и да отидем отново подобен състав, защото, да, аз мисля, че имаме така добри риболовци и можем да се справим. Добре, това аз поемам грижите, ти ми казваш кога. Добре, и правим, супер, една кампания, аз ще участвам също. Супер, ще е супер да се включим в такова нещо. Само че, нали... За състезанията сега още малко ще върна назад, защото това беше така последната международна изява, на която присъствах. След това тук в България аз години няколко организирах републиканското първенство. Ходихме на балканско първенство, там станахме втори отборно. Имаме едно първо индивидуално на балканското. Моята най-силна година, нали, като изключим отборното класиране, е 2015-та, тогава в Босна и Херцеговина беше световното първенство. Аз там съм прекарал страшно много време в тази страна, да, да лова риба. Там съм се издигнал като риболовец, нали? Качил съм нивото. Не, да, че съм се издигнал. Качил съм нивото и 2015 година беше световното първенство в Босна. Аз като индивидуалист тогава, това е най-големия ми шанс, нали, на състезанията. Mm-hmm.
Те са 5 манша. След четвъртия манш на реки, има 4 реки, едно езеро имаше в Босна. Аз бях първите 4 манша, жребия ме определи да играя на река, а петия манш на езерото. Да. И след първите 4 манша, аз бях втори в генералното класиране от 150 човека. Да. И беше решаващ последния манш за мене. И за съжаление не успях да хвана единствената риба, която трябваше да хвана, защото толкова малко риби се хванаха. Само 7 човека в моята група от 35 човека хванаха риба. Само 7. И ако аз бях хванал дори една риба, да съм 8-ми в класирането, с 8 наказателни точки, аз пак ще стана първи 100% нали, световен шампион. Най-тъжното тук е, че аз я закачих тая риба. Да. Закачих я, видях я, тя изигра, взе някаква муха, аз лоях на стример, заметнах и закачих я, имах я няколко секунди, 5-6 секунди я държах рибата и тя се откачи. Кажи чест! И това беше ми коства световната титла и беше много тежко. Това с 2 години много тежко го мислех, дете се вика. Е, нормално. Щяхме да си имаме първия световен шампион. Щяхме да си имаме световен шампион. И така разминах се, но последствие осъзнах, че всяка година на световното някой заради една риба не успя. Това се провежда всяка година. Някой не успява за една риба, някой път и за сантиметри. Защото се мерят сантиметрите и представи си, някой е по-добър ниво за теб, защото е фанал с 2 сантиметра по-голяма риба. И така, преживях го. Нали, живота продължаваш, има още много световни, може пак да отиде някой ден, може шанс да има отново, но в последствие все повече започнах да се занимавам с гайдинг, така да го наречем. Добре, само преди гайдинга, извинявай, че те прекъсвам да ми разкажеш за Англия, защото ти си живял там, учил си и там всъщност предполагам, също че си научил доста интересно ми е, защото аз за Англия не знам нищо, затова ми е интересно. Как се протече развитието ти като риболовец? Там и какво учи всъщност? Така, заминах аз в Англия, след като завърших, нали, училище тук. Малко в последния момент реших, че ще хода да уча в Англия, но пък бях привлечен от това, че мога да науча изключително много там. Като състезател мен ми беше слабо звено езерния риболов. Да. А в Англия те са номер едно в езерния риболов и аз реших, че там е мястото да отида да се науча да лова на езеро. Пастърви на язовир, нали, не само естествено езеро, ами и язовири. И това беше 2000... Коя година съм отишъл там? 2008, мисля, че. 2008, година в Англия. Учих, записах биология. Биология на дивите животни. Wildlife Biology. Интересно. И това се случи в Кембридж. Град Кембридж. Не Кембриджки университет. За да не заблуждаваме хората. Ама макар, добре, че звучи много добре и може само Кембридж. Къде учиш в Кембридж? Къде учиш в Кембридж? Ти реално не лъжиш. Не, в никакъв случай. В Кембридж, Англия, Ръскин университет се казва университета. И 4 години живях там. Много хубави неща се случиха там. Значи река Кем тече през град Кембридж. Нали? Затова идва името. Кембридж. И в река Кем установих аз, че доста риба има. Пълно е с риба. Не се изисква някакъв специален билет. Може с този годишния билет, който е в Англия, да си купиш от почтата или по интернет и да ловиш. И лових кефали, штуки, костури, доста риби лових там на реката. Аз общо взето си ходях на лекции с въдицата и на връщане си подмятах. Кажи чест. Да. Нали, си подмятах по реката и си фащах. Имам много сериозни риби. Мисля, че може би дори има възможност да държа рекорда за штука ловена с муха там на тази река. Имам една штука 1,10 м. Да. Която не съм мерил като килограм. Имаш ли снимка на тази штука? Ще ти я прата задължително. Там се вижда, по дънки съм. В суперградски условия. Фащам... Пиша ти направо, за да не забравя. Няма още днес, ще ти направя снимката. 1,10 м штука, която е една от най-големите штуки, които са хванати там в Англия. Може би на муха е най-голямата хваната. Реката. Много хора са ми го казали, нали, и местни там. Имаше и местен клуб риболовен. Аз се присъединих към него. Мухарски клуб. Ходих за риба в Англия. Не чак толкова често, колкото ми се искаше. Тук е най-много интересна история, нали, първоначално отидох и
първите две седмици не ходих за риба. И това почна много зле да ми влия. Да. Значи аз две седмици, може би, много малко пъти се е налагало да не ходя за риба две да, седмици. Това е, това е хубаво да кажа, защото те, рибарите, които свикнат често да ходят, за тях е това вид дрога. На живот. Ти то, си абстинентен. Ти си свикнат. Абстинентен да. Си, да. Почваш да ставаш изнервен. Ставаш изнервен. То да. Си е пристрастяване. То пристрастяване, си е, да. Да, определено. И ти почваш да не се чувстваш тотално, излизаш от зоната си на комфорт. Абстиненцията чука на вратата. И така. Тогава прегледах аз картата наблизо и видях, че там има един язовир на около колко се падаше. Значи те са около 40-50 мили. Това са 70-80 км. Да. От Кембридж. Графам се казва водоема. И аз реших, че отивам там. Не ме интересува. Значи аз не знам защо тогава не отидох на реката, която си минаваше през града, ами реших, че там трябва да отида първо за риба. И с едно колело, купих си колело втора ръка, примерно за 20-30 паунда, с едно колело отидох аз, имах съседката, ми даде някаква палатка, в която аз планирах да преспа примерно една или две вечери да отида там за риба. И си, тогава нямах телефон с карта, така GPS, нали, да си включи и просто да си слем телефона. И помня, че си начертах карта, подробно си свалих от Google маршрута и за колелото тръгнах за там. Колко километра? Ми 70 км. Кажи чест. Цял ден. Направо после такава мускулна треска на следващия ден, че направо ужас. Но стигнах там по някакво чудо и улових. Значи първият ден беше само път. Да. Въобще никакъв риболов. Стигнах там, те ни поляни, язовира огромен. По-голям от, примерно, да я знам колко, доста голям. Като искър. Ми чак толкова, може би не, малко по-малък, но на половината, примерно. Mm-hmm. Доста голям. И намерих си място, купих си лиценз, там имаше един магазин риболов на самия язовир, купих си лиценз за риболов и пробвам цял ден да лова, но нищо не се случва. Не мога да фана риба. И видях един човек, че хвана две риби отстрани на муха, нали? Всички лъд на муха основно там на това място. И отидох при него и го питах. И той ми каза, имаш ли такива нимфи? Аз казах ми, не съм чувал за тях. И той човек ми показа, даде ми мухи. Да. Нали, беше много готино. И аз пробвах с тях и тогава вечерта вече на смръчане фанах една риба. И бях супер щастлив. Да. Та риба беше ясна. Осмисли ти цялото приключение. Осмисли ми всичко. И спах отново в палатката и на сутринта обаче ме събудиха някакви рейнджери, които ми казаха, че там палатка аз не мога да опъвам. Да, и в България си. Да, аз съм ние сме си на река, на язовира и си опъвам палатка. Не мога да опъвам и че трябва да я събера, нали? Казах, че няма проблем. Събрах я, лових цял ден. Вечерта пак я опънах в една гора близко, защото аз нямаше къде да отида другаде. И да преспа и на следващия ден трябваше да се прибира. Фанах още две риби на следващия ден. Да. Започнаха да се получават нещата. И на връщане си спомням, че спуках гума на колелото някъде по средата на пътя и го оставих просто е така в един момент, защото нямаше как да го бутам. И просто вървях по магистралата, пройки да стопирам някакви коли, обаче никой не спираше. И дойдоха някакви, явно са ме видяли на камерите, дойдоха от пътна помощ се. Да. Казаха, какво правиш тук? И аз им обясних така и така. Mm-hmm. Къде е колелото? Викам, оставил съм го встрани от пътя там до едно дърво. Да. Добре, да качвай се. И ме качиха и ме прибраха хората. Така че... Това е желание. Така че, ако някой се чуди дали да отиде за риба, как да отиде, нямам транспорт, това не са оправдания. Нещо ми е студено, то на Панчарево духа при положение, че нямам кола, на Панчарево имаш градски, имаш... Имаш ли желание, винаги ще го направиш. Кефти, Южен парк, кефти, тук минават около София, минават 10 реки. Винаги можеш да отидеш за риба. И така, после имах и кола, после в Англия ходих много за риба в Шотландия. Значи Шотландия е супер рай за риболова. Да. И не е толкова скъпо, колкото в Англия. Има страхотни реки, има невероятни места. Там можеш да палаткуваш, можеш да си направиш някакъв лагер или да палаткуваш. И там, значи в един момент, последната година, моята цел беше... да изкарам някакви пари и да отида в Шотландия, да си налея бензин в колата и газ към Шотландия. Добре, а тебе
като цяло, каква ти е била целта с ученето? После какво мислеше да работиш? Да, това е добър въпрос. Защо записа биология на животните? Записах биология от интерес към животните и от най-вече от интерес към водните насекоми, които ми помогнаха много за мухарския риболов. Пак си искал. Всичко е свързано с риболов. Значи аз още там тогава реших, че то беше труден изпит. Лекар, ветеринар. Исках, но химията, исках в един момент да стана лекар, да. Но химията, аз ходих и на уроци тук, обаче химията не можах да се справя с нея и се отказах от амбицията да стана лекар. А като биолог, реално аз не съм практикувал да работя нещо свързано с биологията, примерно в зоопарк или някакво изследване научно или нещо да направя. Не съм, защото реално аз още тогава реших, че аз ще се занимавам с риболов и че ще се насоча към това да започнах, нали, да там взех сертификати в Англия за инструктор по кастинг. Да. Те имат такава асоциация, в която има кастинг инструктор, им преминаваш изпит и всичко е много сериозно. Те също така имат и училище, в което те подготвят да станеш риболовен гид още като ученик след 7-ми клас. Сериозно? Да, може да се много запишеш. Яко това. Там те водят на реката, показват ти всичко те учат. Рибите, за насекомите, за реката, клиенти. Слагат, пращат те на практика, примерно в някакъв магазин риболовен, да работиш малко. Сериал, това е да, човек, аз имам приятел, който завърши в това училище и оттам ти излизаш вече готов. Може да работиш като пазач на река, може да работиш като риболовен инструктор, като кастинг инструктор. Като... А това кастинг инструктора за Англия, това е престижно. Значи хората там, като чуят, че си риболовец и топък на муха, гледат на тебе и казват, браво, браво, нали? Да, докато тук, ако им кажеш, че си мухар, нали? Как? Кво? Пчели, мухи? Кво се занимаваш? Да. Така че, да, кастинг е да ги учиш хората, нали? На замятане. С мухарката, което като всичко, включително и на спининг, си има похвати, които трябва да освои дали човек. Дали на спининг можеш да го научиш буквално, нали, за 2-3 дни, там може да се успои да метне, докато при мухата... И там е по-сложно, но като всичко, нали, като ако тръгнеш на плуване или на дори едни шофьорски курсове да изкараш, не може да се научим от интернет. Така. Хубаво е да се практикува и да някой, който има някаква база да покаже, не да сме съвсем самоуки, за да не заучим някакви грешки, които в последствие трудно се изкореняват. И реших, че с това ще се занимавам. Покрай състезанията, нали, почнаха да ме търсят хора, които да ме питат да им дам съвети или препоръки, или да ги заведа за риба един ден. И това в последствие се разви. Реших в последствие, че аз в Англия няма да живея. Твърде плоско. И няма реки. И няма толкова планини, няма такива реки, и че не е това по-добре, нали, камъка си тежи на мястото в крайна сметка. По-добре в България, а и конкуренцията там е много сериозна, защото има много хора, които се занимават с това и е много трудно да пробие човек, нали, ако иска да се занимава само с риболов в една така страна, докато тук на Балканите, в България, в последствие, нали, намерих своята ниша и възможност, нали, да съм един от пионерите, така да се каже, в развитието на този вид туризъм, риболовния туризъм. Да, което също не е лесно, защото ти да кажеш на някой в България, абе, дай ми пари и ще те заведа за риба. Това самата психика, то тук го не е развито. Тук го няма, не само в България, но въобще тук на Балканите, балканските страни. Кой си ти, момче, аз тук, когато съм ходил за риба, ти още, нали? Да, как ще ти дам пари, но Ти реално по този начин му спестяваш и пари, и време. Спестяваш му и пари, и време, и усилия, нали, съответните места, но то предимно се случваше първоначално, а и до ден днешен с чужденци това нещо. Основните ми клиенти, нали, са чужденци, защото при тях е прието. И те търсят. Значи има много хора по цял свят, които се чудят къде да отидат за риба. И са били на много места. Да. И търсят разнообразие, търсят нещо интересно. И когато чуят за България, им става им интересно и любопитно. И все пак има какво да се случи тук, в нашата страна. Но за съжаление, както всичко, има и много, много препятствия. Знаеме си ги. Някой може би не ги знаем, ще ги кажа. Какви са ни проблемите според мен, нали, като цяло. Да, а българи, страната. Бил ли си гид на българи? Да, бил съм. Все повече оставам изненадан за българите. Че все повече, нали, имам клиенти българи и за кастинг, само като кастинг урок да се научат да замятат, и за това да отидем един ден за риба, да ги заведа, да си
да им помогна да, да направим един курс, така да го наречем. Да. Правихме и курсове, правихме и детски училища. Mm-hmm. Стана много готино. И се получава много готино. Да, това е другото, което ме кефи много за детските училища. Да, ето да. Аз съм се замислил, може би трябва да ми дадеш някакви насоки как, ами, как и какво. Ще го направим. Ето сега се сещам, че до година, след като се открие сезона, някъде март месец планувам отново да направим един едно такова, аз го комбинирам, един път го направихме на река Огоста в Монтана, всички знаем, направихме едно почистване и след това придружено от детско училище с разни подаръци за децата и така нататък. И това стана страхотно. Това може би един от най-яките ми дни на реката миналата година. Да. Аз наистина се заредих супер позитивно след този ден. Бяха е така, леле, те деца, те направо те изпълват с енергия, като ги видиш, че им става интересно и се вглъбяват в това нещо. Да. Нали? И може да го направим. Не дойдоха много хора, но имахме, то беше отменено заради това, че времето беше лошо предния уикенд, пък се отложи, може би и за това. Но пък хората, като стане въпрос за почистване или нещо такова, и малко се дърпат назад. Много се дърпат. Аз съм пробвал, значи, тук, примерно, като кажа, че има безплатен магазин, идват 500 човека в дъжд. Да. Петрич, откъде ли не, бях правил подобен експеримент преди 4-5 години. Почистихме Панчарево, събрахме някакви чували и накрая на клипа казвам, всеки, който ми покаже чувал, независимо от кой воден, ще му дам един воблер за моя сметка, пращам по екон. Два чувала. Да, да, което аз реално бяха повече децата дошли за училището, отколкото възраст. Ние бяхме около 15 човека, 9 от които бяха деца, другите местни хора от клуба. Реално имаше доста колеги по реката, които ние им казахме, хора, чистим. И въпреки това събрахме сигурно 2 тона боклук. Събрахме страшно много боклук, извадихме гуми, извадихме голямо количество буклук от реката. То е интересно. Още има заваденето. Така че заповядайте, март месец ще го обявим. Ще ти кажа и на тебе да го обявиш. За да стане го. И може след това по-масово да го направим. Да направим след това и едно училище. Ще раздадем и за децата, при мамки и така нататък. Но елате да си почистим в началото на сезона, за да мога после да си ловим на чисто. Добре, я ми кажи как, защото ти водиш чужденци там. Гидси на чужденци и ги водиш на огоста, ловят големи риби. Как е с тях културния шок, като приема закачи някакъв чувал със сезам, някаква дамска превръзка. Да, ами сега казвам, сега, urban fishing или риболов в градски условия, той не е измислен в България, той си съществува, той си го има. Има го и в Швейцария, има го и в Франция, много и в Франция, значи те хората имат големи градове, имат също страшно много проблеми с замърсяването на реките. Да. Защото се изхвърлят всеки боклуци. Река равно на кошче. В смисъл, ти го слиш, той изчезва по течението някъде и къде отива, изпарява. И те са запознати с това нещо. И аз също бях много притеснен в началото. Как да ги заведа сега тук, толкова боклуци. Да. И това много ме тормозеше. Обаче видях, че не им харесва. Обаче го възприемат все пак. Да. Защото има големи риби. Особено като ги заведеш, особено, като на батко, дето са най-големите риби на цигански. This is the Gypsy Lake. Имаше едни трима швейцарци, които те бяха, нали, много се накефиха. И точно там. Да. И бяхме, за една седмица бяха дошли тук и аз, нали, 3 дена ги водих и после им казвам, добре, искате ли да отидем някъде друга, някъде... В дивото. В дивото, да, в планината на някоя по-малка река. Да, няма да ловим такива риби, но красота. И те ми казаха, виж сега, ние в Швейцария си имаме красота. Нали? Да. Аз се замислих. Да. Да, имат си. Да. Обаче, искаме да ловиме тези риби тук. Тук ще седим една седмица. Да. И седяхме една седмица. В Монтана и ловихме всеки ден в Монтана. Станаха приятели там и с местния кон, и с всичко, нали? Хората са втрещени от условията, не само на реката. Примерно този велик паметник там, изоставената болница, сградата недовършената, която е, нали? Това те го гледат и ми викат, какво е това? Викам, това е реалността. Това е реалността тук. Не бива да се срамуваме чак толкова, но това, което си мисля, че можем да направим, е да се грижим малко повече за нашите реки. Ми, те момчета са полагат доста усилия. Да, полагат и безкрайни благодарности. И ние ги подкрепяме и ще продължим да ги подкрепяме от клуб Огоста. Може би тук е добър момент да вметна как е горе-долу в чужбина и как е при нас, за да направим една съпоставка. Да.
Защото като казвам в чужбина, много хора ме обвиняват и казват, да, ти говориш за Англия, Франция, Швеция и така нататък, да, някакви да, страни далечни да. От нас, с които ние нали, не можем да се сравняваме. Не, говоря за балкански страни, говоря за Сърбия, за Босна, за Черна гора, за страни дори, от които не са в Европейски съюз. По-зле и от нас. Да, които реално са по-зле от нас, обаче за реките си се грижат по-добре от нас. Да. Защото са създали, имат клубове, сега тук ще ме захапат някои хора или ще кажат, ти искаш частни реки, така да. Не. Има клубове, които местния риболовен клуб, както е Мухаро спининг клуб у гост, да. Се грижат за реката. И те имат някакви правомощия за реката, за участък от реката, не да. Цялата река. Примерно 5 км или примерно градската част на Монтана. Да. И те се грижат за този участък от реката. Те издават разрешително да ловиш на тази река. Парите от това разрешително отиват за охрана, за поддържане и така нататък. Има двама души, които са примерно пазачи и те ходят и пазят реката. И реката не е частна. Тя пак е държавна. Да. Но клуба са му дадени правомощията да я стопанисва. Защото аз съм съгласен с колегите от Балканка, които също полагат много усилия и са направили много за реките в България, че ако тук станат реките частни, може би нещата няма да са много добре, защото ще стане като по язовирите, някой ще реши, че това е негова частна собственост, ще излови рибите за Никуден или нещо да. Подобно. И това е нож две острията, защото сме в България. Но да. Трябва да се случи нещо, някакъв режим да се наложи, който да може реката да се стопанисва по някакъв начин. Защото, замислете се, 25 лева на година, за да ловиме ние 365 дена в годината, да ловим трофейни пастърви на река Монтана, на река Огоста в Монтана или където и да било другаде, това е, как да кажа, безплатен риболовен туризъм. Ние сме в България дестинация за безплатен риболовен туризъм. Както и за много други неща. Добре, аз искам да те питам в една от тия държави, които изброи, най-евтиния билет за ден колко струва? Най-евтиния билет е в Сърбия. Примерно струва 10 евро. На река, ден? На ден. А 10 е евро на река Градец струва на ден да ловиш. По реката е чисто... Такива реки като Градец ние имаме много. Значи там рибите не са някакви огромни, и не е, да. Но е красива природа и в гората. Добре, и в планината. А най-скъпия, чисто... най-скъпия за ден? А най-скъпите са вече в Словения. В Словения, нали, там е по-европейско и в... Да, в Словения. Ами там достигат до по 100-120 евро на ден има билет. 120 евро, евро. На ден. В Словения най-евтиният е около 40 евро. Това е за ден. Това е на ден, на човек. Има ли такива грамадни риби? Има, но на Монтана ще хванеш повече. Да. Убеден съм в това. Да. Особено пък балканки. Да. Хората за такива балканки ако иска някой да фане такава балканка и да има реален шанс. Както да. На Монтана, ако идеш и имаш реален шанс. Да. Защото хората, той на Въча има шанса ти да е реален. Хората в Исландия за такива риби. Или в Нова Зеландия. Да. Или в Патагония. Да. Но ходят на такива места и плащат вече сериозни цифри. Колко струва един излет? Ти поне си запознал. За тези държави не искам да говоря, защото това е нереално. Ами в Исландия струва, може да струва 200-300 евро разрешителното на ден. Там, да. Там една седмица с гид, с екскурзия, ти възлиза на, нали, говорим за 1000 евро, 4-5 да. За една седмица. 10 000 лева. Да, 10 000 лева за една седмица, 6 дни риболов, нощувките, храна, спане. Това е в Исландия. И тогава имаш шанс да фанеш такава балканка. Нали? Да, а ти тук отиваш, хващаш я безплатно. Тук билета за една седмица струва 4 лева. За туризма. Да кажем, че идваш за една седмица. Чужденец. Да. Плащаш 4 лева. Хотела, най-хубавия хотел, струва 110 лева за двама души. Значи да. 25-30 евро за, на човек. Това не можеш да намериш такова настаняване в другите европейски да, да, да. Страни. Mm-hmm. Храната е уникална, супер добра и също струва много малко за чужденеца. Да. Нали? 10 евро, примерно, може да седнеш за 20 лева и да се наедеш. Той не може да повярва. Да. Аз съм бил французин, гледа на някакъв, на Въча бяхме седнали в един ресторант. 3,60 готвено някакво. Да, да. По 2 евро основно меню. Да, основно ястие. Викам, да. Да, да. Да, реално, за клуб у госта те имат членска карта, която е 25 лева. 30, аз знам, че е.
Добре, 30. Мисля, че беше 25. Реално, как ти аз имам тука... ние създаваме безплатен риболен туризъм. И замислете се, всички ще казват, нека идват чужденците. Супер, нека идват чужденците. Кой ти е казал, нека идват? Те даже но... хейтат, че идват, тия ще ни убат. А, така. Обаче, всъщност, те идват и какво оставят на местния клуб и на реката? Нищо. Ние сме създали за тях, или те са създали за тях, да, перфектни условия, а какво сме оставили, а какво те оставят обратно? Да, мене ме взимат като гид. Окей, ама това... Оставят това... на тебе. Аз съм оставил за всеки чужденец, членска карта съм му изкарал, който да, съм завел на угоста. Това е билет, аз да, им я вада, включена им е в общата цена, да, аз държа да им извада такива карти, да, защото това е минимума, по да, който, по минималния начин, по който аз мога да допринеса нещо за толкова. Да. Обаче тези 30 ля, те ме питат на ден ли е? Защото те хората, да, не знаят, че за да, дори не е и задължително реално, ма аз като им кажа, да, те ме разбират и винаги ги дават, не е имало да, някой да се дръпне, да, защото за тях това е супер нормално, дори смешно. Да. Да. И това си мисля, малко може би трябва да обществото риболовното, всички тези хора, които ловим с изкуствени примамки, спинингисти, мухари, та, дори хората, които ловят на стръв, няма значение начинът по който да се погрижим, да направим по някакъв начин така, че да се грижим повече за, за реките си, mm-hmm, за да е по-добре за всички нас, защото хвани, пусни, нали, е, е хубаво и както виждаме до някаква степен работи. Обаче на такива места като Въча, като Монтана, наплива е прекалено огромен. Има много хора и това да ловим пастърва на стръв на такива места, според мен е малко праисторическо. В смисъл, не искам да обиждам риболците на стръв, но според мен не е удачно да има зона, в която е абсолютно на всичко разрешено да, да се лови. То е цяло чудо, че още че това се случва в България с Монтана. За тебе е чудо, обаче за тук е съвсем нормално. Знам. Защото, примерно, ти знаеш, също, че има повечето реки, не дават дори и на спининг да се лови. Не дават... Да, в Словения, в Босна, в така, да, ние дори не може на спининг да не може да, да, спинингистите не могат да ловят. Някъде има участъци, но повечето... Именно са малки и в повечето... Най-добрите места за риболов са тези, където се лови на муха. Някой ще каже, защо? Защо? Защото е преценено. Не съм го измислил аз. Да, да. Няма и ние, нали знаете, ние българите се си знаем. Абе, ние как ще е по-добре аз? Може би някой е решил, че някой ще каже това от комерциална гледна точка са ми казвали. Също не е вярно, защото в спининга има много пари. И хората дават и за такъми, и за да, реката, и са готови да се платят. Повече дори от мухарски риболов. Не, не е от комерциална гледна точка. Това е най-природосъобразният начин да хванеш една риба, макар че съм съгласен, че ако ловиш на воблер с единична кука или блесна, да, с единична кука без контра, не се различава от това да ловиш на муха на стример, примерно. Но пак се различава, защото с воблера можеш много по-лесно да презентираш примамката там, където евентуално се намира рибата. Докато с мухарката това ще ти е малко по-трудно да го направиш. Не, напротив, на угоста мухарите ловят доста повече от спининга. И това накара много хора да станат мухари в страната. Да, много спинингисти се пречупиха и станаха от спининг, не им задържаха нервите, защото ти гледаш някой мята и лови 20 риби, човек, ти не можеш да хванеш една. Но ако си добър спинингист, можеш да хванеш също толкова знам, риби, колкото на муха. Това го правихме челлендж с Люси Дремалов, който е участвал на световното. И с той е много добър спинингист. И с той, да, той е спинингист. И Петър Лаков, който е спинингист. Да. Лаков, ние с Люси се излакомихме и тръгнахме. Петър да Лаков големите. Е стравкар предимно. Да, той стича с силикони, но с да, силикон, пак с спининг, с малки силикони, успя да хване повече от нас. Той си цъкаше на едно място, цъкаше си бройки. Ние с Люската отидохме за галбиците и ги намерихме. Сега, това всичко много добре, което ми казваш, обаче това, което на мен не ми харесва и това, което аз виждам и да, ми се иска да се промени. Риболова на стръв на такива места, в градската част дори само, нека да могат да ходят да си ловят на стръв хората надолу. Да те надолу са ловили доста. То, затова но, няма риба надолу. Да, но затова няма. Дори ние спини, аз съм готов, аз на муха да не хода в участъка на стръв. Да. Но там, където да се лови на муха и на изкуствени примамки с единична кука, без контра. Това е, което трябва да направим за Монтана, ако искаме това нещо да продължи. Иначе реката ще се съсипе за няколко години и то това съсипване започва. Редовно намираме умрели риби. Те умрели, няма как да има. Това е другото, нали, защото не знаят как да се държат. Да, това също ще го кажем сега.
спинингист или мухар, няма значение. И те хора, които стават мухари само за да хващат повече риба, ми тя философията на този риболов не е само да хващаш повече риба. Значи, то е хубаво да станеш мухар, но не с идеята само за да хващаш повече риба. Да. Защото то най-ефективно е на стръв да си ловиш и да храниш. Значи, това е другото, което виждам. Сега ти ги спомена имената на някакви колеги. Аз няма да казвам кои конкретно, но съм видял много хора, които хвърлят захранка, царевица, червеи, правят такива неща. И ловят на спининг. Хляб, и ловят на спининг и после са велики звезди и правят такива невероятни открития в риболова на спининг. Промотират своите примамки и така нататък. Това, нали, наистина си достигнал на висока класа, като риболовец си се развил, за да фърнаш царевица, да дойде рибата под краката и да така ти си открил нещо наистина невероятно, инстинкта на рибата да се събира на храна. Това е много грозно, има защото тук говори, има го, виждал съм го, няма да споменавам имена, видял съм го и съм се разочаровал жестоко. Да. Как може такива хора да правят такова нещо, защото тези хора, те дават пример на... на всякакви, на всеки, на подрастващи, на деца, на други риболовци. Да, лесния начин. Отиваме, храним, фърляме, рибата идва, да, идва, научила се, идва ти в краката, мяташ и там вече примамка. Е, но тук говорим за риболов на пастърва. Риболов на пастърва не е риболов на скобар. Да. Това е, риболов на пастърва е друго занимание, което е свързано с... Значи, риболова на пастърва на стръв е забранен в всички тези страни, за които изредихме. Съседна Румъния, нали, там е дори нещо... Дори Румъния. Дори Румъния. Да. В Черна гора, в Босна, в Сърбия, страни не от Европейския съюз. Словения и Хърватска риболова на стръв е изключително забранен. Да. Не можеш да ловиш. Дори други риби, примерно на жива рибка не можеш да ловиш в Словения. Забранено е жива рибка да се използва за стръв. Нали? Но пастървата, да се върнем на пастървата. Пастървата е специален вид риба. Не бива да се третира като другите мирни риби. Тя просто няма то толеранс. Или като штуките, или като костурите. Да. Тя е по-крехка, така да я наречем. И трябва малко по-внимателно отношение към нея. Надявам се, че ще ме разберат правилно хората. Аз реално ще ти кажа, нали, как стоят нещата, защото имам... Ти, нали, малко... Като имаш като общуваш се с различни хора, имаш малко по-различно виждане на нещата. Нали? Но тук сега кажи речи, се научихме да пускаме рибите. Аз това е напредък огромен и съм много доволен. Значи може. Да, значи може, не изяжда и мечтици. Така, точно 5 години беше това да се научат да се пускат. Сега вече има да се слагат, нали, с това, което ти каза, с единични куки. Да. Тук там е сега покрай това откриването на пастървата на ОГОС, то пак не е задължително, защото ти не можеш да задължиш. То е препоръчително, въпреки че другите държави ще има глоба. Да, но тук няма. Тук за съжаление, е държава, то другите държави. Ние нашата държава. Ние сме отделно. Да. И за сега е това. И вече, нали, се работи в тая посока, която ти казваш, но това вече трябва да има... И това ще се случи. Ще се случи. Защото аз го виждам. До 2-3 години трябва да има някакъв... И ние трябва да дадем пример за това. Всички влогъри, всички ютубери, всички инфлуенсъри по един или друг начин, окей, супер е да покажем примамката на какво ловим, дали всичко това разбираемо и е нормално. Окей, но ние трябва да покажем... И вие трябва да покажете, всичките, които го гледат това нещо и правят подобни видеа, преди всичко как да се грижим за рибата, за реката и какво отношение да имаме към другите колеги. Защото тук малко сме такива, прескачаме се. Той го вива, вира ти му зацапва. Той идва, мята някакъв хляб на тебе. Аз викам, какво става? Ние тук мятаме, не ни ли виждаш? Къде си, момче? И така, това е много, много тежко. Това е култура на риболов. Ние нямаме етика. Това. Етика към рибите, към природата и към риболовците. Да, това е тия три при неща. При нас, нали, това както е в шофирането, такава етиката и в риболов по същия начин. Засичам те, тебе, чакай аз. И ако е агресивно, ми не, то става с поздрав. Значи в този клуб, аз съм член в един клуб в Словения, в два клуба в Словения. Първоначално там, за да стана член, карах изпит, взех си изпита и след това ставаш член на клуба, за да може сега зимата да ходим да ловим те хучо-хучо, дунавска пастърва или таймен. Ще разкаеш за таймена, това, в, което е американа на пастърите. В изпита има въпрос относно етиката и там ти обясняват хората.
трябва да, като видиш други колеги на реката, е етично да ги поздравиш, да ги питаш дали са хванали нещо и евентуално, нали, ако са, да се зарадваш на улова им, да ги поздравиш за успеха им. Сериозно? Да. Което е супер готно, ако се замислиш. Нали. Не е нужно там, като са толкова много хора, да, но на някаква пастърова река, където не, да, не ходят толкова много хора, срещаш някой, е нормален так, разговор. Здрасти, колега. Как е, не са? Планинарите са го изградили това, нали? Да. Аз не те познавам, срещате в планината. Здравей, здравей. Ти къде мислиш да ловиш разход сега тук, днеска, нали? Ми аз ще тръгна тук нагоре, ще стигна до къде си. Ми добре, аз ще прескоча този участък и ще пружа нагоре. Или аз ще тръгна пък надолу, да, по реката. При нас сега ще претичам, ще го прецакам. Той ще мина през всички. Да, аз отивам на огоста, слизат някакви деца. Деца буквално на по 14-15 години. Слагат хляб, почват да мятат хляб. И почват да мятат. И аз водя един човек и му показвам къде да замята. И той след малко, нали, вече ми мята, буквално му мята върху сухата муха отгоре. И аз го гледам, видим какво правиш. Да. Приятелю. И той каза, какво са спокойно? Аз викам, съм си спокоен, ама ти какво правиш? Това е безмислено, все едно аз да дойда ти мятам. И на друг колега същото нещо ще кажа примера, защото е малко тъжно, ама са добри примери. Пак спинингист, може би известен, няма да го споменавам отново. Ние седим от единия бряг на реката, той е от другия. И докато ние си сменяме мухата, той буквално си метна воблера под върха на въдицата. Да. И аз го питам, какво правиш, бе, човек? И той ми вика, какво искаш да кажеш, да реката да не е твоя? И аз казвам, не, реката не е моя, но ти казвам сега, понеже аз не лова, че сега аз ще отида да си взема въдицата от колата и ще дойда. И ще замятам покрай тебе цял ден. И ти как ще се чувстваш? И реката не е моя. Да. Ти ще метнеш, аз ще метна отгоре. Да. Защо да го правим това? Това е толкова безмислено. Той е, да, бе, добре, хубаво, прав си. Mm-hmm. Еми, цялата река е свободна и ти отиваш да метнеш на някой. Да. Изчакай го, малко колегиалност прояви. Да, дори когато сме на гъсто, пак може да се случва това нещо и да има някакво разбиране. А това да фанеш риба, захранвайки с хляб и с черве, аз не искам да го казвам какво точно е за мене пред камера. Ще му го кажа на Мишо, когато сме с такова, нали, когато сме сами двамата, да, или да го изрежеш, защото гледат много деца. Ама това е като да ходиш в детската градина и да играеш канадска борба, да кажем, с децата и да викаш, вижте аз колко съм силен, колко съм велик, да, нали, колко мога да съм по-добър от вас. Не, това е, трябва да стане по интересен и забавен начин. Нали? Затова сме избрали риболов с изкуствени примамки, mm-hmm, да надхитриме тази риба. Пък ако не успеем, днеска ще се научим нещо повече. Да. И ето ти каза, добрият спинингист може да хване риба, нали? Факт. Значи, може. Има начини, да. Без да храниш хляб от моста. Божията ръка, му викам аз. Божията ръка. Божията ръка, някой да ти хвърля от моста, а ти отдолу да фърляш на рибите, да, ми. Това е. То на... Сега, дори децата, като направихме училището и като им казах, и бяха такива, да, аз повече това няма да го правя, нали? Защото, mm-hmm, те не знаят децата. Аз това също не казвам, да, че са виновни. Те не знаят. Затова ние трябва да им покажем това нещо. То въпросът е примерно на, ако на старото поколение, сега няма как да им забранят да ловят на стръв, въпреки че Сдружението на ОГОС са постигнали нещо невероятно. Това да не се прибират рибите дори. Магия! И то в Северозапада, да, и то в Монтана. Единствено нашия град Видин май се по-зле от Монтана. Това е най-лошия не град за живеене ми, един от най-бедните градове за живеене. Имам доста приятели там. Да, които да успеят да направят това, че да се пускат рибите. А буквално аз ще ти кажа как започна всичко. Започна с тук в тая река са вложени 4 примерно 3-4 хиляди лева, понеже аз съм участвал в началото, като се събираха парите, буквално се събираха, аз давах между 4 и 600 лева събирах, те, момчетата даваха от другата, но това, което направиха те, защото това са 20-30 човек, което отделят от времето си. Не се виждат семейства. Бисер буквално стои на реката за без пари, денонощно, с бинокли, следят с... И всичко е на мускули, обикалят вечерта по сигнали, хората идват от другите села. Но има хора, е по-важно които идват... да фанат бракониер, отколкото риба. Аз знам това. Те не ловят. Това Милен, Цецо, те не ловят, човек. Николай, председателя, абсолютно, да. Ники, те през цялата година само пазят и гледат. Те риба, огромен респект за тези хора. Да.
и винаги ще ги подкрепяме, но е редно да стане това някакси, да им помагаме ние на тези хора и да може и на Бисер да получава някаква адекватна заплата като пазач на реката. В Словения пазачите на реката ще имат много добри заплати. Защото се говореше, примерно, че Бисер ще ходи примерно в чужбина, не знам кой бих чул да работи. И още един човек дори да се търси. За мен това е начинът в страната. Да се намери охрана, не толкова да се пускат риби, а някой да пази това, което има като риби. Така, защото и това е по-добрия начин. В Искрецка са наляти силно 100 хиляди, 200 хиляди лева за така годините. И тук са друго нещо, което трябва да кажем. България не е Огоста и Монтана. Да. България има много реки пастървови. Да, стотици. Това е пример. Това е един пример за градската част. Да. Колко е добре. Защото една градска част се пази най-лесно. И сега примера се разраства. На Въча също е добре, има риби, след като ги изтрепаха, изпряха целия язовир. Да, там проблема е друг. В Смолян чувам хуй неща, в Девин знам, че момчетата правят страхотни неща в градската част на реките си там и ловят риби. И ето го, разраства се. Да. Така че това за забраната на естествена стръв и те неща според мен просто трябва да се регламентира в някакви участъци градски и това може в цялата страна, има много реки и градове, които реките текат през градовете, да се пазят, да вземат пример други клубове риболовни, да се сформират, то се случва. То по-скоро това забраната на стръв ще дойде естествено първо да се направи такъв контрол, който е както е на Огоста, контрол защото да другите има, да, нямат контрол. Единственият як контрол е на Огоста. На Огоста другите единствен се води, че има контрол, но не се контролира. Ние не можем да обвиняваме Яра постоянно и единствено, защото те нямат щаб, нямат хора, да, държавна нямат организация, пари горило, нямат да пари и така. Така че ние трябва да си я създадем тази организация и да търсим начини, за да ги опазваме, защото ето примерно река Искър, дори да тук минаваща през София или в Самоков. Това е най-яката пастърова река. То тук гъмжеше от пастървино се разбра и обаче, след като никой не ги пази, са няма се. И защо да ходим чак до Монтана? Аз тук по времето на пандемията тук фащах 50-ки. 40-50-ки имаше буквално тук. Да. Имаше. Имаше, сега ги няма. Така че трябва да се грижим по някакъв начин за реките си, но без охрана и контрол, за съжаление, само защото хората зарибяват и си мислят, че то е хубаво. Обаче ние храним някой с това зарибяване. Аз тук, примерно, в Южния парк, знаеш колко риби съм пуснал. И то големи риби. Ефекта е. Може би да се съберем. Те, знаеш, по-ми викат и алкохолиците от Южен парк. Само ми викат, Мишо, ако знаеш колко хора си нахранил. Ама те са прави. Обаче ми прави кеф, като идва някакво дете, такова се разтърперо, знаеш каква риба ми скъса, защото аз бях пуснал една, бях платил 34 лева за нея, една 60-ка. Я бях взел от горублене. Беше избягала надолу, но беше откачил. За това става въпрос и мисля, че трябва да се мисли как да се събират средства, за да се поддържа някаква охрана на някаква на реката. Топ. Дали този човек ще стане като доброволен сътрудник към Яра или ние ще му съберем пари. Аз мисля, че сме достатъчно силни, достатъчно хора ходят, ето, примерно на Огоста или за Въча. Ако се организира, ще се намерят и спонсори, да се намери един човек, който да бъде охрана и този човек ние ще го имаме подкрепа и вече ще го търсим, както всички ще звъним на Бисер, ако нещо се случи и така нататък. Да, ама то на Огоста не е само Бисер. Те там са 30 човека. Знам. И разликата между тях и нас другите е, че те са сплутени. Докато тук е всеки сам за себе си. Там имат някаква организация, нали, имат търкане помежду си, примерно, да, имат но са организирани и си го правят заедно. Няма да го решим сега този въпрос, но трябва да мислим, че сме наистина имаме доста зле. Пример, какво имаме да какво? Имаме реките и трябва да се погрижим за тях, защото ако ги оставим в един момент, сега е добре, ама дали ще продължи да бъде така и не върви много надобре, защото последната една година много грозни неща се случиха на много места и се копае и правят вецове и там почистват корита и някакви безмислени. Ти може безмислени би разкажеш и за това, защото си участвал в доста такива акции срещу вецовете, общо взето, а там се наливат милиони и реално се изправяте да с... Прямо... Вие с, как се казваш, колегата с който беше такъв... Пандъков, Иван Пандъков от Балканка много се бори за, против това, нали, клуба им целият е насочен в тази посока. Че вецовете убиват. Вецовете убиват, те ги пресушават реките. И хората ходим, гледаме да сванем някаква риба, да се снимаме с нея, да се похвалим, ама
масово не ги интересува нещо такова. Да. Да отидат на протест срещу някакъв вец или да дойдат на почистване на някаква река, защото почистване не се правят само на Огоста. И на Панега чистим, и на Искрец чистят, и на разни места се чисти. Да, няма да почистим реката. За съжаление, на Панега тази година едно място го чистя сам 3 пъти. Събирам си чувалите, бокулците, отивам след 3 седмици и пак има нахвърлено. Обаче мене ме дразни, честно ви казвам, дразни ме, предпочитам да си го почистя, да си събера два чула, аз си носа в колата винаги ръкавици и чували, събирам си, изхвърлям и си лова на чисто, защото някой път изключително много се дразня. А като сме повече хора, дава се пример и най-вече, както каза ти, на децата, защото като дойдат децата и като почистят с нас, те после едно от друго, те се пазат, аз ги гледам. Той му викаш, какво правиш, бе? Къде го фърляш това? Аз тук съм чистил вчера. И по този начин се дава пример и това трябва да се стремим. Ако ние не можем да се научим, поне една голяма част от децата факт да научим. Е, като минават поколенията, примерно предишното няма как да го научиш да пуска риби. Ето, ние се научихме, въпреки че ние сме тръгнали с това. Възможно е. Що не станало това, че е възможно да има такива пастърви и да се пускат? Значи е възможно всичко да се случи. То стана много бързо, буквално за 5-6 години и се разви това. И тук хората в бранша, в бизнеса, които са с риболовни магазини и така нататък, те трябва да дадат пример за това. Защото риболова не е само да хванем рибата и да хванем рибата и да я снимаме и да кажем колко много сме добри в риболова. Риболова е да се изкараме добре, да ходим на реката и да ни е чисто там, да се чувстваме комфортно, да ни е красиво и да сме щастливи от това, че сме надхитрили някаква риба. По някакъв начин било на примамка, която сме си купили или направили или нещо такова, нали? Това е риболова на изкуствени примамки, най-вече за пастърва, нали? А не да отидем и да покажем, че днеска може да фанем примерно 60 риби на Огоста. На хляб. На хляб, Както направи един колега, аз обаче ще му спомена името, ще работя с имена. Иван Рибата отиде на спини, купи си тука нещо, камоли, едно такова. И ги преми. Слушай, не, отива. Не фаща нищо, гледа, че другите лъвък, разпита ги, отива до магазина, взима един симит и ги почва. Аз бях потресен в един момент, те ходеха там в кепа отзад хляба. Симида. И аз ги виждах как просто се насочват разни и мухари, и спинингисти, и всякакви, нали? Другото, което, нали, това е ясно, за това може да говорим безкрайно. Да, безкрайно, не, просто това ми е призива. Самата река, която е, и участъка, става въпрос сега за откриването, това пълни абсолютно всички хотели, всички ресторанти, това дига икономиката. Туризма, тук се връщаме на туризма, риболовния туризъм, той може да бъде международен и национален, нали? А това е алтернативна форма на туризъм риболова. Да. Хора в... Айде, Монтана е голям град, там ходят хора, има разни туристи, но да, ние пълним и помагаме не само за хотела, за ресторантите, за хотелите, къщите за гости, бензиностанциите, на които зареждаме, всичко, за което ние си оставяме парите, аз това го казвам на всички, отиваме там софиянци или чужденци, били, каквито и да сме, и си оставяме парите в местността, в града или в селото, ами в Босна на прословутия Рибник, това село, ако не тече река там, няма никога да стъпиме там, ако няма риби, нали? Да. И те ще умрат от глад хората или ще правят нещо друго, като насякъде по селата. Но това им е дало възможност да отидат една ниша от туристи лятото и да си купиш ракия от стареца или плетени чорапи от бабата и така нататък. Защото, но аз го казвам постоянно и насякъде, където ходят чужденци, като ме видят по ресторантите и така нататък. Ние сме тук, знаете ли защо? По една единствена причина. Заради рибите в реката. Да. Докато ги имате риби в реката, ние ще идваме тук. В момента, в който спре да има риба в реката, ние тук няма да ни видите нас. Да. И това е. Значи, замислете се, всички хора, които го гледат това, и хората са го осъзнали на някои места, че всъщност е по-добре не да изядат рибата, ами да си е рибата в реката. Защото няма да се надеш толкова много с една, две, три риби.
Или каквото било. Но тука... ако имаш постоянно в твой хотел, идват хора, нали, в ресторанта и така, да, това е добре за всички. Не, не са го осъзнали. Тука, не са, знам, че тук е обратното. Човека с ресторанта и с хотел обезрибява, да, реката. Да, защото в Босна и в Черна гора имаше някакъв случай, някой беше отишъл, взел два липана и решил, че ще ги занесе в ресторанта да ги изпържат. Такова. И те като го видяли, направо го изгониха там и му казаха, ти какво си мислиш тук, че правиш тук, не можеш да, да взимаш риба от реката. Те, хората, те ще вземат 40 евро за двата липана, да, а ще им дойдат още хиляди хора. Ама хората идват точно така, значи знаеш, пълним ресторантите и на Кричим, и на... А дори и в малки села и малки реки, като заведат чуженците да остават по нещо в това, винаги е приход за местното население. И това е много важно тук. Местните трябва да се подкрепят. Трябва да подкрепяме местните. Не може да не си вадим карта, ако има членска карта за някакъв клуб. Ходим си на гости и какво си викаме? Аз съм дал 25 лева. Аз съм дал 25 лева за... За билети там, то по-добре реално да не си купиш билета, да ги дадеш за госта. Не, че призовам някой да го прави това нещо. Да, за да това, примерно, като отивам и като видя, примерно, на Дъбника има такова сдружение, имам от Дъбника, имам от госта, където отида и има някой на място, веднага си взимам. Еми да, редно е, защото ти подкрепяш по този начин. Да, да. Дори веднъж да отидеш, подкрепете ги тези хора. Аз на Дъбника пъти хора. Замислете се, кога ловиш пастърви? Кога друг път през живота си сме мечтали ние такива риби да хващаме? Ми, е, това е хубаво. Че... това е сбъдната мечта, човек. Това е хубаво, че го спомена, защото преди, а като някой хване на панега 50-ка и във форума се говореше една година за това. Бау, ево, лале! Да, Даниел от този мухар, защото той беше хванал една 50-ка. Да. Ей! Еми да! Страшно такова беше. Ма как бе, 50-ка, където и да фанеш, беше, да, голяма, да, работа. Ние ги бяхме набарали на Бистрица 50-ки и той е тук, кажи къде са. Аз не казвам, те казват, ще ти следа колата, ще си взема отпуска, ще следа, защото примерно качвам някак. Тогава да фанеш 40-ка или 50-ка, беше събитие. Не имайте зададеност това нещо, защото ще свърши. А сега обът децата, обът 70-ки, 80-ки. И това е другото, пак става въпрос. А ние такива риби не сме виждали. Не сме, чували, не сме и мечтали. Е, да, Нова Зеландия, Патагония и така нататък. Да, или някой навъчва за 5 години закачил една. Закачил една или хванал една, ама се чува. Снимков чува материал, да, няма. Но това не трябва да го имаме зададеност. Трябва да се опитваме да го опазим и да продължим да го задържаме така. И аз много се кефа, защото все пак виждам. Да. Виждам и деца, и по-големи, които, нали, бързат да пуснат рибата обратно, учат се, възприемат. Тук сега ще кажа някои неща според мен, нали, как трябва да се третира снимката. И ако не сте инфлуенсър, влогър или нямате бизнес свързан с риболова, това са снимките... Не е най-задължителното нещо на света. Хубаво е да се снима рибата, ако искате за добър спомен, ама по-хубаво е рибата да остане жива, а не да я убием. Това е много важно. Те по-скоро за, нали, да се похвалиш, да, пред приятели, супер, и социални. Но сега се, ето сега ще кажем. Всички ще снимат, по-добре да обясниме как... Ето е рибата сега, тук имаме си една риба, много хубава, балканска пастърва. Аз бях правил едно видео, в него обяснявам, нали, ще обясниш ти, в него обяснявам как, нали, трябва да се държи рибата, как да се снима, обаче понеже бях сам и на тъмнела я бях хванал така, през корема с една ръка, което ти вече обясниш за анатомия, защото си по-запознат. Фащаме си рибата, нали? Винаги е хубаво да използваме кеп. Започваме от там. Куките, каквито са такива, с контра, без контра, разбира се, по-добре е да са без контра и да са единични. Да. Защото в кепа тя се завърта и си стройката, защото и се забива. Много от примамките, тя въпреки и муха, и тя силиконните примамки, тя ги нагълтва доста дълбоко понякога, да, може. И когато тук се забият тези тройки, идеята е да не я вадим 2-3 часа. Всичките колеги, които ловят с ниски класове въйци, втори клас, трети клас на огоста, няма проблеми. Аз я вада 0-10, 0-12. Това са пълни глупости. Това са пълни глупости. Аз това оказвам за спининг. Аз ловя на ултралайт и с въдица. Това е едно мъчение на рибата. 1-4 и аз ще я извада. Ти ще извадиш, ама ако идеш, да, по-надолу в дивото, ще извадиш. Можеш тия риби, да извадиш и таймен с 0-10 и екипировка за гмуркане. Защото там е цимент, ти там ще я извадиш, ама я иди в дивото и извади, но въпросът е друг, защото ти я убиваш. Или ще изкъсаш мухата в устата, голяма вероятност има това случай, или ще я вадиш, докато рибата тотално грохне и ти я извадиш полуумряла, особено в летните месеци, когато е плюс 30 градуса и всяка секунда на рибата над водата е решаваща за това дали тя ще живее.
И така, да кажем, че сме с... Аз ползвам за нимфа минимум 0,16 на огоста. Mm-hmm. И на сухата муха понякога славам 0,14, за да лова риба. Това е за мен. Хващам риби, лова дори с 0,18. Когато видя, че клиента е неопитен, му славам 0,20 и пак хващаме риби. Да. Са, ясно е, че на 0,10 може да се хващат повече. Обаче ще скъсаш на много риби в устата и ще ги мориш. Не смятам, че е много правилно това нещо. Да. Кой както иска да го възприема. Аз така го вадим рибата максимално бързо. Нали, не да я пренасилваме, борим си я. Да. И я вкарваме в кепа. Хубаво винаги да имаме кеп, да има някой с кеп. Там по ръката винаги, там винаги дори има. Да не си носиш ти кеп и винаги има някой да се... За да не я дигаме горе на бетона, ако сме на бетон, или пък ако... Това е много зле за рибата да я извлачиш на камъните. Заради мене забраниха ловенето отгоре на мостовете, защото аз лових, обаче това аз... Това пък е, то в чужбина за страните, които споменах, насякъде е строго забранено. Риболов от моста забранен. Това е същата работа, като с детската градина и канадската борба. Да, защото, примерно, аз я хващах отгоре, обаче махам скобата, тичам и си я вада както трябва, обаче те другите просто я дигат. Ама да, ама по принцип риболова от мост е доста неетично нещо. В смисъл, замислете се, ти я виждаш рибата. Да, то ти улеснява нещата. Mm-hmm. Улеснява ти нещата, ама понякога пак казвам, то не е идеята да си ни е най-лесно. Най-лесно е да си седнем, да си храним с бял червей, рибите ще се съберат, така, да мятаме и ще ги пребием всички. Ако пък и от моста седнеш да храниш, да ги виждаш, или една стълба да си вземеш на високо, така да застанеш, да ги виждаш. Не е това идеята от моста за неможачите, аз бих казал. За те, където не могат да си хванат риба по нормален начин. Mm-hmm. Не гледам с добро на тези неща. Просто смятам, че риболов от мост е, не е много правилен. Той затова е забранен навсякъде. Да, ама ние приемам... Знам, че я виждаш отдолу голямата риба и я гледаш и викаш, ле, сега ще и метна пред носа. Да. Всички сме минали това и аз съм го минал. Точно. Но първо винаги където и да мяташ, трябва да помислиш как ще извадиш рибата. Дали може да я извадиш... Mm-hmm. Ако са някакви, защото може да не можеш от моста, може да не можеш да слезеш долу и да я извадиш. Пак, трябва да си го помислиш как ще я извадиш. Трябва да помислиш как ще я извадиш. И то голяма риба. И то голямата риба. Така че ловете си от мостовете, ако искате, но аз това не го одобрявам. Фащаме рибата в реката по нормален начин, без да ловим от мост, без да храним с хляб и каквото. Да. Мятаме си спининговата примамка или смухарката, рибата ни взима, вадим я. И я вкараме в кеп. Това е много хубаво, да я вкараме в кеп рибата. Да. Сега вече, дали ще е с силиконова мрежа, дали с каква мрежа, mm-hmm. поне кеп да е. Ако не искате да се снимате с рибата, може въобще да ня пипате. Значи, може да си извадиш кохера, mm-hmm. да си откачиш примамката. Кохера, кохера е задължителна примамка. Задължителен атрибут, да имаш кохер, да си откачиш, ако е нагълтала навътре, да я откачиш. Може още да ня пипаш, чакаш да се успоки, откачаш примамката от устата, обръщаш кепа в лата и я пускаш. Това е най-доброто, което може да направите. Поне за дребните риби, като се замислиш, хващаш дребни риби, не е нужно въобще да ги пипаш. Или просто в водата да я държиш рибата и да откачиш мухата и да я пуснеш максимално бързо. Може да я фанеш след един час. Тя не се стресира по този начин. Да, хваща се. Може да я хванеш отново в същия ден. Mm-hmm. Случва се това нещо. Сега вече, ако искаш да се снимаш с рибата и рибата е по-голяма, ако е по-трудно да я откачиш, тя се мята, нали? Ти гледаш да я стиснеш, е така, нали, масово гледам, то захват с палеца отгоре, ето, е така, и с тези пръсти отдолу я стискаш рибата, и тук и нараняваш органите, нали? Да, или обясни тяко... фаза за органите. Обяснявам, това тук е стомаха на рибата, корема, нали, ако я притиснеш прекалено силно, е все едно някой да ви фане вас за корема и да ви дигне цялата тежест на корема с тези пръсти. Нали, знаеш, че ще те смачка тук и се размества торните. Колкото е по-голяма рибата, толкова по... не трябва да я дигаме високо, с ръце високо, а просто да я придържаме до водата. Нали. Ако това ни е водата, ние просто я държиме водата. Те така стават и най-хуите снимки. Аз сега ще го обясня това нещо. Так, фащаме рибата. Ако е по-малка, а дори голяма риба, това е много интересен трик. Ако обърнем рибата по ето начин, рибата се зашеметява и спира да скача. Да. Така че това е подходящо. Ако искаме да извадим примамката, просто я обръщаме, отваряме и в устата, вадим и примамката
След това си я пускаме нормално така и тя си отплува. Като я обърнеш, тя все едно се парализира за момент. Да. Това, особено за малките риби, много помага. И не я стискаме. Рибата като я стиснеш, тя се стресира и почва да подскача и да се мята. Още повече, да. Държим я спокойно. Това питат как се правят тия снимки. Значи, спокойно. Като... Да. Държиш я спокойно рибата с цялата си любов към нея. Грижиш се за нея. Държиш я... Ако тръгне да скача, просто я оставяш. Или я държиш тук за опашката я стискаш. Отзад да не може да избяга, нали? Но в никакъв случай не тук за главата, за хрилета, да и бъркаш в хрилета и така нататък, защото ще я нараниш. Или другото, което е така за очите. Това вече това е крайно. Това штукарите. То там, но пак не е много добре. Фаща се тук штуката отдолу. Да, по принцип, отдолу под хрилния под капак, но пак трябва да знаеш къде бъркаш. Трябва да знаеш къде. И тя, ако се размърда, защото на хрилета има зъби, и пак ще раздере ръката. Трябва да знаеш какво правиш за штуките. Но не съм в привърженик на фащането им за очите, нали. Така, и са, искаме да се снимаме с рибата. Значи, хванали сме, освободили сме и примамката, държим си я в кепа, държим я в кепа, максимално потопена, главата най-вече. Ако някаква част от рибата се показва извън водата, перки, опашка, окей, обаче главата, хрилете да вентилира вода. Много е важно. Да седи максимално потопена във водата. Нагласяме се за въпросната снимка, дето толкова искаме да я направим. И хващаме рибата лекичко, без да я смачкваме и да я стискаме силно. Просто си подлагаме ръцете, сега дали ще я хванем така тук отпред или така, че да си скрием ръката отзад. Това си е въпрос на личен избор. Най-добрите снимки на риби стават, когато рибата се дига съвсем малко или корема и долната част ръката е потопена, пак казваме, това е нашата вода, в водата. Значи, гледам масово и влогъри, и инфлуенсъри, ютубъри, хора риболовци с опит, хващащи много риби, така и не се научиха да снимат риби, нормално, никой не се е родил научен, и ги завират е така в камерата, да се покажат, нали, отзад, за тях крият се пръсти, да не се виждат и да се види колко е голяма рибата. Всички сериозни риболовци, знаем колко е голяма рибата. Видяли сме достатъчно риби. Как изглежда големи стара риба. Тук е един пръст колко, как изглежда стара риба и така нататък. Не е нужно рибата да се навре в обектива и ние да се дръпнем максимално назад и да я дигнем. Това е вчера. Това е вчера. Рибата над водата е вчера. Ние сме тук днес и я държим рибата до водата. Кепа до водата. Просто леко я повдигаме. Апарата снима рибата пак за да излезе добре. Тук е долу ниско до водата. Държиш го ниско до водната повърхност. Не отгоре така по тъгъл, а ниско долу до водната повърхност. И просто най-добре е да се окапва вода от рибата или просто рибата да си докосва водата, главата и до половината да е над водата. Аз ще ти пратя някоя снимка да приложиш, да видят хората. И просто леко и повдигаш опашката или съвсем малко главата да капе вода. Но рибата да е на 3 пръста максимум от и водата. И като капе тази вода, това е много яко и ефект и от снимката. И снимката става по-готина и въобще рибата до вода става много по-готина. Рибата във водата, дори да е така просто да я държиш във водата, тя става много по-красива снимката. Не на тревата до чапа. Не на тревата и да няма вода. За едно извадено някъде на сухо. На полет. Са. Така е, всички се учим. Аз също съм снимал риби по камъните. Не казвам, че съм се... Просто давам своя съвет. Точно така. И просто я държим, повдигаме, снимаме се един път, два пъти. Пускаме рибата. Обратно да си живее, да си ходи, да си почине. Тя може да е уморена, оставяме да си почине. В течение. Може да вентилираме така леко, но по принцип пускаме и оставяме да си почине рибата. Да си отплува спокойно. И в никакъв случай не я вадим 10 секунди над водата, така да седи до 10-20 всяка секунда. Защото нали, някой каза, примерно не му е харесала снимката и я се снима по една... Примерно се снимат, вижда, аз тия помежду друг, тия на огоста са обучени и живеят като каракуди. Не знам как оцеляват тири. То е едно метане по трева, но... Защото не всички са за гъщери зони. Това е другото, на което трябва. Защото ги ловят от бетона и ги снимат в тревата. Но, примерно, ако искате да правите повече снимки, сега няма кой да ви забрани, али да правите повече снимки. Да. Първата снимка, нещо не ви е на фокус.
топвате рибата, пак изчаквате я малко, след известно време пак я дигате, тука, пак снимате. Тук я дръж, долу я дръж, долу ниско, не я държиш горе, долу и ще видите, че снимките ви ще станат по-хуй. Да, между другото ще видите снимките на Мънков са брутални. Саша каза, всички после се научиха, ама по-добре всички да се научат и да третират снимките правилно, да. Да се даде добър пример. Другото, ръцете винаги се мокрят. Значи риба с сухи ръце, това е много важно. Температурата на рибата е много по-ниска от нашата температура и ние с сухите ръце и отнемаме от суста. И после се получават гъбички, инфекции. Това се вижда най-добре в аквариума, то важи за всички риби, дори и за костури. Ца, всички имаме снимки, в които държим рибата така. Да. Просто казвам, че това е вчера, а днес вече може да държим по-близо до водата. Да, това ако имаме гащеризон. Това ако имаме гащеризон. Ако не, вадим я, откачаме, снимаме се по най-бързия начин. Ако не станат снимките, по принцип, ако ще ходим да ловим пастърва, е добре да предвидим поне ни високи батуши, нали? Да. Не, защото в градската част има масово, сега да кажем и за тия, които са всички варианти. Да, знам. Ами да. Тогава да се държат рибата в водата долу. Или да знам, да си носят някаква вода, да я поливат, да я изкарат, да не е съвсем на сухото да я изкарат. Да, просто близо до водата да се слезе. Да се слезе при водата, лятото, ако трябва да нагазят са, в крайна сметка топове, ако толкова искат да се снимат с рибата. Защото тези снимки отгоре на бетона са... Сигурен съм, че някои от тези риби съм ги намерил изтекли по-долу, защото съм намерил виждал, такива риби. Да. Имаше доста умрели риби, но съм виждал, нали? Да, затискат, тя се мята. От адреналина и съм виждал и мухари да го правят това. Мухари го правят, аз също с хората, които водят тези чужденци, те се превъзбуждат, че и хващат. Да. И айде, снимай още. И аз съм им казал, една минута за снимки имаме. Да. Засичам, почваме, снимаме с една минута и пускаме рибата, защото викам, ви утре си тръгвате. Аз обаче оставам тук и тая риба ми е важно да е тук, а вас не ви интересува толкова много. Mm-hmm. Повечето го възприемат окей, нали? Защото наистина снимка правим так и пускаме рибата. Да. Не мога продължи. Докато държим водата, може и 2-3 пъти да излазим. Не е страшно. Аз така правя. Да, аз така правя. Докато сме доволни от качеството на снимката. Да. Но ако не сте, не ви е нужно да направите перфектната снимка, която да публикувате някъде, нали? Не изкарвате пари от това, така се каже. Не мисля, че е нужно. Просто един спомен, някаква снимка с рибата, по най-бързия възможен начин я пускате. Та риба може пак да я фанете друг път. Така. Това като цяло за рибата. За опазването. То тук темата е... Тя е безкрайна. Безкрайна, може да си говорим за утре, но кажи примерно за твоите излети за хората, които водиш по другите държави. И особено сами кажи за таймена, защото тук балканки, американки, всички сме виждали, разкажи за таймените. Таймените, те са голяма страст за мене още от преди, може би, 10 години. Пътя, който извървях да стигна до тези риби, е доста дълъг. Сега първо ще кажа, че таймени, може би малко грешно да ги наричаме, защото те таймените са в Монголия, в Сибир, те са в Азия. Те са хучо таймен, е латинското наименование на таймена. А латинското наименование на дунавската пастърва, на български... Си е хучо-хучо. Да. Думата, няма нужда два пъти да ми повтаряш. Хучо-хучо, да. Хучо-хучо. То е европейския братовчет на таймена. Един вид. Най-големия пастървов салмонит, най-големия вид сьомгов вид риба, в Европа ендемичен само в Дунава. Значи среща се само в притоци на Дунава. Ако реката се оттича към Адриатическо море или някъде другаде, няма я тая риба. Тя е само за притоците и Дунава. Затова е дунавска пастърва. Да, въпреки че в Дунава я няма. Ами, има я, май. При нас. Чувал съм, че са хващали епизодично. Да, беше някаква последната, дето я бе хванали в Дунав, беше американка. Изтекло. Чувал съм, че и хучо са казали. Ние му казваме или хучо, или дунавска пастърва. На английски му казват и Danube Salmon, нали? Дунавска сьомга. Но тук е спорно според мен, защото тя сьомгата мигрира, докато това хучото то не мигрира. То си седи в реката, в вира, в който си живее. Става огромно, става до 1,50 м, 40-50 кг може да достига, има такива риби хващани, нали, в миналото в историята, ако погледнем. И до ден днешен всяка година се хващат риби по над 1,30 м. В Словения, в Германия и в Австрия. Това са, нали, едни от страните, в които всички страни, през които има реки, които се свързват с Дунава.
Ти ми беше показвал един клип с един таймен. Да. Който беше изял огромен кефал. Да, аз това се случи миналата година и видях, бяхме на реката и видяхме тази риба да плува с корема нагоре. Беше тръгнала да умира, така да се каже. Да, тя се е задавила. Тя се е задавила и аз бях трещен. Проследих я по реката надолу, докато намерих удобно място, където влезнах и я гребнах с кепа. И тя наистина се беше задавила с огромен кефал. И аз се опитах да извада кефала и след може би 15 минути борба, защото наистина беше много трудно, защото той е хлъзгав. И аз му фащам опашката, това ще трябваше да си впия ноката в него, така че да мога да го измъкна и да го... Да. Защото те зъбите на рибата го задържат. Да. И го извадих кефала. 53 или 4 см беше кефала. Да. Рибата... Кажи, че, 50... Над 2 кг. Да, 2 кг и половина, 2700 е 54 см кефала. Рибата беше изяла, значи хучето беше примерно поне метър и 10 според мен. Да. Аз не го мерих, защото го държах във водата, да, то започна да диша. Върна си малко така, хрилете му се бяха отворили много, обаче се прибраха, след като извадих рибата и се съвзе. Да. Съвзе се и го пуснах, ще пуснем, да, ще ти прата клипа да го, да го видят. Уникална случка, кефала умря. Кефала той беше умрял, него не можах да го спася. Но рибата я върнахме обратно и тя си отплува. Беше супер това. Това случва се при рибите. Нали, и штуки има такива клипове, съм чувал. Да, да, штуки. Имаше штури... сом, изял бобър, сега гледах някакъв клип. Факт има, има. И мен тук, като съм ги хранил с каракуди, ако някой е малко костурче, хване голяма каракуда, се задавя и умира. И за тази риба почнах да хода преди доста време. Преди, не знам вече, дали има 10 години, но доста време. Първите ми 3 години опитите да хвана дунавска пастърва бяха неуспешни. Ходях до Словения, замятах, взимах гидове други да ме водят. Или условията не бяха подходящи, или нямахме късмет. Но искам да кажа за всеки тръгнал за тази риба, че това е доста рядка риба. Рядко сравнително се хваща, не е много лесно да се хване. И това е добре риболова... да се каже, примерно аз ако те наеме, като гид отиваме, няма гаранции три дни, да. Няма, че ще хванеш. Точно че, така. Аз ще хвана... Ако примерно отидем за пастърва някъде или за липан в Босна, аз мога да ти гарантирам, че ще хванеш липан. Да. Която е друга екзотична риба, но с малки размери. Гарантирам, че ще хванеш. Да. Или пък пастърва, ако дойдеш да отидем на Монтана гост, аз ти гарантирам, че една риба ще хванеш. Да. Някаква пастърва ще хванеш. Обаче, за таймен, за хучо, това не мога да го гарантираме. И това е много важно да се разбере от хората, че това си е доста трудно усилие, изисква усилия, труд и упорство да се хване тази риба. Аз мисля, че мога да се сравни с сома. Сомаджиите, които ходят за сом редовно, те не фащат всеки ден сом, да, предполагам. Да, особено на спининг, така, на за спининг. Да го дигнеш. А там е още по-трудно. Там е още по-трудно. Да, условията са много трудни, да, защото се ходи зимата. Риболовец. Сезона е основно зимата. Трябва и да си добър. Ами трябва, да. Не можеш да разчиташ на късмет. То във всичко, нали знаеш, ако разчиташ на късмет, ти си изгубил вече. Ако си в някакъв спорт и разчиташ на късмета да победиш, ти вече си изгубил. Да. Затова трябва да се подготви човек физически и психически. И това е подходящо за хора, които са готови да отидат и да вложат усилия, време и пари, за да хванат една риба. Една риба, която да ги направи щастливи, нали, да чрез нея да постигнат успех, но ако не я хванат, да не останат крайно и твърде разочаровани. Нещо като риболова на сьомга, нали, там е същото. Отиваш, ловиш, ако хванеш, нали, отиваш, ловиш, виждаш се с приятели, изкарвате си добре, забавлявате се, сред природата сте, изкарвате си много добре и евентуално дори хващате и риба. Да, това да. Е настройката, с която човек трябва да тръгне. Да. Когато е за тебе. А не, леле, сега ще ги убия. И тук голямата заблуда идва отново от социалните медии. Снимките. Бам, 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 огромни риби. Да. Гледаме някакви страхотни снимки и си казваме, леле, гледай какви риби ловят. Скубят ги като моркови, съм чувал. Чужбина ги скубят като моркови. И аз съм там и знам, че за 5 дена ние сме оскубали един само морков, трима души. И ето сега, примерно, последно, като ходихме с Росен Велев, да, и с Иван, това... ходихме, аз бях там преди това,
имах група двама словаци. Словаците за 3 дни закачиха 3 риби и извадиха една. Изпуснахме една много голяма риба и хвана единия, хвана първата си риба на муха, да. Нали, успя, хвана, не много голяма, стана супер. И след това дойдоха Росен и Иван. И Росен, още първия ден, Росен е много подготвен, добър риболовец, тук спор няма, да. Това е неговия тип риболов. Да, да. Още първия ден, бам, Росен хвана една огромна риба, 1,13 м, да. Хучо, това е може би, не знам, 15 килограма някакъв, да, огромна риба. Огром. Ще, да, ще ми прати снимка и за нея. Ще прата снимка, страхотна риба, ще ти прата и клип да видиш колко бързо я снимахме рибата, как хубаво сме я снимали, особено така риба не трябва да се дига много над водата. Той не може тя, да я дигнеш. Той не може да я дигнеш, да. Защото тя и тя 15 дълга. Килограма, ти не можеш да изпънеш ръцете. Не, толкова е шарам, четвъртич, ще го дигнеш 15, ама тая като е дълга и тя... Просто я подигнахме малко над кепа, така опашката да й се види, и я пуснахме, много добре си отплува рибата и бързо, да, си отиде. И страхотна риба, но това беше единствената риба, която фанахме. Те хванаха, де, нали, аз ги вода. Защото аз тук като гид си гледам професионално на работата и вода хората, не хода лова риба с тях. Значи, ако някой реши да става гид, да знае, е не е лошо да се каже, че да си гид не значи да ходиш да вземеш пари на хората, за да си на реката днеска и да ловиш риба. Да. Значи да им помогнеш максимално те да хванат риба и да се погрижиш за тях, да се справят по-успешно, нали? Те може да не могат да си вържат куката, да не могат. Те затова сте взели за гид. Не, да, за да ловиш и да кажеш. Да им казваш местата, къде да, да метят, откъде, по кое да време. Да им помогнеш, да усетиш човека. То, това, та работа е малко психологично. Трябва да усетиш човека, дали иска да си повече до него, да му казваш повече, да, съвети, да, да, или пък иска да му кажеш, е, тук е с това, и да го оставиш да си пробва сам, нали, вече оттам нататък. Защото ти си, нали, ти си казват, ей, то си е изпълнил мечтата. Да, много да, хора казват, хой за риба и това мечта, много му е лесно, гледай го, само хой за риба. Ми реално не, аз тази година сам съм ходил много малко за риба. Да. Също и при мен, нали, сбъднал си е мечтата, той само ходи лови риба и снима клипове. При семейството ми, при... нали, има си много минуси. Спак. Отсъстваш, това не е нормална работа, в която да се прибера вечерта вкъщи при жената и детето. Да. Аз съм една седмица някъде с хората, нали, и те ловят риба, и те хващат рибата. Жена ти, идвай, прибирай се. Да, не, нали, не си като масовия човек, който си вечерно време си е вкъщи, нали, и се прибира. Така че, внимайте какво си пожелавате, защото може да ви се сбъдне и... Да, аз примерно като работих от 9 до 6, имах много повече време дори и за риболов, защото аз сега последния месец не съм ходил за риба, аз качвам клипове, които съм натрупал с времето, но и това с магазина, защото аз само от клипове няма как да се издържам. Това с магазина е адски убиец на време, и аз сега работя между 10 и 12 часа на ден. Понякога и 14 в седмица се случва 1-2 дни. И работиш и събота и неделя. Събота и неделя. Няма, аз не почивам. Ими. Почивам само като ми се скарат или ме карат да заведа. Хората съдят отстрани, докато не им се случи. Да. Но определено не е мечтаната работа. Моят съвет към децата е, учете, ходете на училище, изучете се, намерете си хубава работа с добра заплата и ще имате много време за риба, да си ходите, да се кефите и да си ловите риба вие. Защото ако станете гидове или инструктори, трябва да сте готови всъщност в повечето случаи да гледате някой човек как не успява да хване рибата, която вие може да хванете, да, и да му гледате грешките. Как, да, ще мен са ме карали помежду друго. Мен са ме карали. Еми да. Да, водима, нали, айде да ме водиш за риба, нали, ще ти платя. Викам човек, аз да, не мога. И ти трябва да си търпелив и не мога да ги кажеш, ляля, изнервям се, то са не мога да хване една риба днеска. Еми, да. Той не те е взел, защото е може. Да. Той, и, нали, аз с годините се научих на тези неща и сега мисля, че се справям добре, нали, и гледам да съм професионалист. Защото масово тук на Балканите разни гидове, нали, тук са метни, тя ще да е там да метна, и после има тя тази риба там била при мене, нали, аз я фанах. Аз не са тази да фащам рибата, са тази клиента да я хване. Това е важно. И така, Росен хвана рибата, за съжаление повече риби не успяхме да фанем, но той нивото се дигна. На живота си. Това мисля, че му е една от най-големите риби въобще, която някога е хванал. Да. Страхотна риба. Аз и Росен много иска да го покажа. Страхотна борба, всичко беше страхотно. Те риби не се борят чак толкова много. Бързичко излизат. Хората си мислят, нали, като видят така огромна риба, че
Да. Много сериозна борба, но всъщност излиза сравнително бързо. Като представи си голяма штука, нали? Тя е силна, да, ама ти си 0,40 да. И не може чак толкова аванси да ти взима, да ходи да, някъде. То не е туна. Не е туна, не е и американка. Американката, американката добре, е най-борбената сладководна риба. Я ми кажи ти, защото спориме тук с един друг влогър, защото той твърди, че американка и балканка са еднакви по борба. Това е спора, който водиме с него. Да. Докато, защото била тая била, не знам си какво, по-дебела, а иначе на килограми били различни. Еми, на ако говорим тук за дивата американка, дивата, нали, то да, дива американка в Европа няма, защото американката е принесена. Но така, е... която отрасна в реката от малка, да. Има и места, където се размножават и може да го наречем дива. Дивата американка е 100 пъти, с 100% по-борбена от да. Балканката, защото тя има експлозивна сила, тя тегли, има прави рънове, бягове, такива много мощни и това балканката не го прави. Аз ги сравнявам като балканката е такъв боксьор тежка категория, да. Който отблизо тежки удари нанася да. И натиска тласъци. Отблизо. Да. Докато американката, тя е спринтьор, тя е излита. Да. И не са идентични. Тя изобщо скача, няма. Мята се, тя буквално полудява. И количеството шнур, което ще изтегли една голяма американка. При едни и същи размери, дори и по-малка. Поне два пъти. Дори и по-малка, да. Аз това... Поне два пъти Ху. По-силно се бори. Те са различна. Ти само като я закачиш, първите няколко секунди, ако тръгне рязко, значи е американка в повечето случаи. Да, то се усеща. Докато балканката, тя прави такива ни тласъци мощни и усещаш, нали, че... Ти сам знаеш дивите американки надолу, какво се случва, чупат въдици, става късат. Става страшно, става страшно. Е, оная, дето... И аз съм я закачил чупи, и ти си я закачил да, на оня вир на острова. Дето, има ли я? Има. Има ли я? Да. Това са риби, ето буквално шансовете за изваждане са минимални. За мен американката е най-силната от сладководните риби, факт, тя която е точно като, се бори. Като категорично най-силната. Така за американката. Да. Спора разрешен. Сега тук исках също да си говорим за откриването на сезона в който България, наближава. На Пастърва, който наближава и е след голям нова момент. Година почва обратното броене и празника треска. За Пастърва. И 1 февруари. 1 февруари откриваме Пастървата, риболовна Пастърва в България. И половин България на река Огоста. И половин България на река Огоста или някъде другаде. Но това да. Не е важно. Важното нещо е, че ако погледнем картата на Европа, ние сме първата страна, която открива сезона на Пастърва да. В цяла Европа. Нали? Тук разни стари колеги влезнах в пререкания с тях. Ти какво ни сравняваш с Швеция, с Норвегия? Да. Не, аз сравнявам Сърбия, примерно, която е съседна страна. Да. Или Румъния. Ей, тук. Те откриват най-рано на 1 март. Да. И аз смятам, че е твърде рано да откриваме на 1 февруари. Да ти кажа честно. Защото газиме в хайвера защото на рибите. Ние, да, великите пазители на рибите, ние реално нагазваме в хайвера на рибите и всички те хора, които отиват, да. Юруш, газът, мачкат. Аз съм ходил на Въча, на откриване в началото и просто някой ми каза, ти кога си хващал в февруари месец риба с хайвера? Хващал съм на Въча, на Кричим горе, съм да. Хващал риба. Рибите са още групирани. Те са още там, всичките на едно място още дават признаци, особено на такива подязовирни реки. Са на тези реки, които не са свързани с язовир или не са карстови. Mm-hmm. Там се размножават по-рано рибите. Да. Октомври, ноември вече са пуснали хайвера. Mm-hmm. И може би са се възстановили. Макар, че всички знаем какви риби хващаме в февруари месец. Да. Глава и опашка. И тяло. Те риби... Нали, Цатани не е като хвърли хайвера да я хванем веднага след като да. Вече е снесен хайвера и ние да я хванем. Ами тая риба да може малко от малко да се възстанови. Сега съм наясно, че аз няма да спра откриването да се случва на 1 февруари. Да. Нямам тази сила. Но си мисля, че добре поне да внимаваме къде газим. Променя ли се закона, така че може... Променя ли се закона и аз лично колеги съм за това променя ли закона? Аз... съм за това нещо. За размерите, както и примерно за допустимия размер за взимане. Както е примерно при штуката 35 см е да. Един кренвирш. Да. Поне 45, както е поне, бялата. Поне. Да. Поне. Същото нещо за пастървата.
1 февруари, снега навънка още, клети риби се изваждат, мятат се по снега. Дори на карстовете, като Панега, рибите си личи, че те тъкмо са си хвърли хевера. Те са клещави, да, и постоянно фащаме такива риби. Сега, тук трябва да е според реката, нали? В нормална страна би се случило така. Според реката някакви експерти да определят кога наистина се размножава тази риба, да, там и колко време е нужно горе-долу да се възстанови. Може да трябва да 15 октомври да се забрани. Или края на октомври, да се удължи някъде сезона, да, на Огоста, например. Mm-hmm. Но пък след това да е до 1 март. Да. И така смятам, че е твърде рано и понеже, нали, масово се гази на реката, ако все пак някой се замисли, аз на Огоста хода последните години да откривам и си лова от брега. И пак си хващам по някоя риба. Mm-hmm. Защото на откриването моята цел не е да хвана безкрайно много риби, да хвана една-две риби, da, и да се вида с колеги, с приятели и да изкараме добре. Те момчетата бяха направили така, че да, те са обозначили, обозначиха гнездата, което пак е... Супер! Но... Супер! Но те са покрай брега, в, нали, основно, и в, да, по-плиткото, в чакъла, то се вижда. Mm-hmm. Където, е, вижда се за хората, които знаят. Които е знаят, да, които не по-белите знаят. Петна, по-белите петна, това са мръстилища. Така че ако ви е студено февруари месец и не мислите да ловите риба, само да отидете на откриването, аз го подкрепям това, защото смятам, че е твърде рано. И така. Добре, това е хубаво, нали, да даш насок. Гледна точка, гледна точка. И ме нападат, нали, но реално никъде друга да не откриват толкова рано. Да, това е, не, защото те те нападат. А не сме някаква гледат... ширина друга в Сърбия, примерно, ето къде е, същите реки, Нишава. Да, те нападат, ама Ерма. Масово на хората не знаят как е по другите държави. Да, и пак, ама аз не давам пример с някакви страни от Европейския съюз или на Запад, дето не може да сравняваме рибите в Англия и Шотландия с нашите риби. Да. Така че това е, да се замислим и по този въпрос за рибите. Добре, ти си донесъл тук някакви интересни кутии и донесъл има една съм разни интересна, да видях на Харди, искам да го видя. Това е една макара, аз тук може би по-скоро ще се пофаля. Limited Edition Fish. Да, това ще го покажем. Сега ще започнем от книгата. Добре. За да започне цялата история. Или пък да започнем от тази малката кутийка. Да. Това е една малка кутийка, която аз съм ти донесъл подарък с мухички. Супер! Може да ги използваш на откриването. Дървена така. Понякога не е нужно да се носят много, макар че обикновено ходим дигизирани като такова, аз и Елека си носи, имаме всичко, да, на него. Но тук така някакви мухи, имаш 40 мухи може да наредиш, може още да си сложиш, които са ти предостатъчно. Ето, заповядай да си... Благодаря ти. Имам я, си там. Може ли само... Я отвори ти само да разбе. За да я снимем на близък план. А тя е магнитна. Чакай, така ще я обърнем. Тя е с магнитче тука. Да. И имаш 40 слотчета такива за мухи. Супер, но... Имаш нимфички и по някой друг гамарус и по някой друга суха муха. Са... Ще трябва да фанеш някоя риба с тях. Ще хвана, разбира се. А... който иска да си вземе така кутийка, откъде може да го направи. Да се свърже с мене или е, там... Е, как да се свърже с теб? Да, на онлайн магазина може да го направи. Там обаче има и доста мухи, които не са качени. По принцип, разполагам с доста добро количество мухи. Да. Ако някой иска да си купи мухи... А как ти е сайта? Сайта ми е monkofflyfishing.com. Да. И там има контакти, има всичко. Супер, мерси, много готина. Да. Са, книгата, която съм донесъл, е наръчник за мухарски риболов на пастърва, написана от един англичанин, Чарлз Жардин се казва. Много известен художник, риболовец на муха и писател, общо взето най-известната личност на острова. Да. И той написал... Казва се така, че много рибари са, големи рибари са художници. Това е, да, полски... Този, за който ти казваш, аз. Да. Аз там съм нула талант. Нямам талант в художествена или музикална област, но... Ще го просто да сетих така. Не, вярно е това. Вярно е това. Явно има нещо свързано с изкуството. Ето риболов на муха. Да връзваш мухи е със сигурност изкуство. Самия процес на връзване на мухата определено е изкуство. Така. И сега тук книгата, ето го човека, виж какво ми е нарисувал. Това той ми го е надписал.
Мисля, че добре се справя като почерки. Да, я само да покажа. Виж, какво нещо направил, каква пастърва с... А то това изглежда като печат. Като печат, ама не, пред мене го нарисува. Смятай. Добър. Да, добър е. Добър е, има картини негови в двореца на краля на кралицата и така нататък. Да. Добър е. И сега този човек тук в тази книга най-подробно описва всичко за риболова на пастърва. На муха. И тук в началото имаме история. Малко история. И на страница... Това коя страница? Десета. На страница десета човека пише за произхода на мухарския риболов. И пише, че в книгата си природата на животните, ето този грък или византиец, Клаудиус Елинас, описва мухарския риболов в началото на трети век. Значи това са първите писмени сведения за риболов на муха в световен мащаб, от трети век. Тогава са намерени първите писмени сведения в книгата на този Клаудиус Елинас. И той описва следното. Риболовците увивали червена вълна около куките си и прикачали две пера от скалпа на някаква птица, които били с цвят на тъмен восък. Нали? Най-общо бърз превод. Да. И така той описва това нещо, че риболовците използвали тая вълна и перата, за да направят съответно някаква муха. И с тази муха те хващали риба с пъстра кожа. И това нещо, тази река се е казвала Астреус. Като не е ясно река Астреус в днешно време, коя точно река е. Но е ясно, че това е било някъде в Македония, нали? Като територия. Пише реката в Македония между Берое, сега Стара Загора, и Тесалоника, сега Солун. И той пише тук, че все още има пастърви, които могат да се хванат в Родопите в Южна България. Кажи чест! Така че, общо взето с това нещо, искам да кажа, че то риболов мухарския, общо взето е започнал от тук. Стига! Да. Е, това е нещо интересно, което и аз не знаех. И исторически от трети век първите писмени сведения за риболов на муха са... България. Да, и това не са били византийци, нали? Това са били траките, нашите... Да. Нашите прадеди. Да. Така че може да се гордеем, че това нещо наистина факт, исторически факт започва не е писал по нашите тук. Да. Дали това е било Струма, дали е било Места, дали е било някоя река, това е било на тази територия. Да. Човека го е написал и е така, много по-късно вече. Нали, риболова се формира. Македонец гледа тук и край. Да, край. Си го присвоят. Да. То е Македония, само че тази гръцката Македония. По-към Солун. Да. По-към Солун. И това е много интересно, защото си е любопитен факт, макар че става въпрос за риболов с къса въдица от някакво дърво, най-вероятно, конски косми оплетени и съответната муха с вълната и перото с тъмен восък. Пиле. Да. Където подаваш на късо и фащаш рибата. Mm-hmm. Много по-късно, чак през 15-16 век, мухарския риболов се сформира във Франция и в Англия, такъв къвто го познаваме сега. Макари, шнурове от куприна започва да се правят и така нататък. Mm-hmm. Нали? Но първите писмени сведения, те щом са го правили на една река, те явно са го правили и хората в района под това нещо. Тъй, че доста, доста старо нещо е това да увиваш пера около кука и да ловиш риба на муха. И този човек, Чарлз Жардин, аз му писах вдъхновен от цялата тази работа. Да. И се запознахме ние там в Англия с него и сме се виждали и по разни панаири. И той дойде, нали, поканих го да дойде да ловим риба заедно. Тук това беше преди доста години, може би 5-6 години. И го поканих да дойде, нали, да лови в люлката на мухарския риболов, да ходим по Родопите, да ходим по Гърция. И той дойде. И ходихме, и ловихме риба заедно с него.
една седмица ловихме риба, фанахме риби, фанахме балканки, американки. Добре си изкарахме. Води го и в Гърция на яките американки. Води го и в Гърция, води го и в България. Лови. А тогава Огост още не... Тогава Огост още не беше. Ма ние търсехме малко по-голямо едине. Между другото до година може и да дойде на Огоста. Чакай да изчистим и тогава. Ще изчистим март месец, защото са човека ще дойде възрастене, трябва да му направим път да фане някоя рибка. В крайна сметка. И то човек, аз се опитах да го накарам да ми подари една картина, защото той кажи какво искаш да направя за теб. И аз викам, искам една картина да ми нарисуваш. Обаче той явно много хора искат картина от него и... Да, той няма време. Той няма и време, той е труден, за като всеки един художник. Не всеки, но някои художници са си, знаеш. Да. И така, и минаха много време, мина, и аз съм забравил. И един ден, тук наскоро това лято, той ми пише, аз така и така нищо не направих за теб, искам един специален подарък да ти изпратя. И фирмата Харди, английската фирма Харди, пуска серия, лимитирана серия макари. От едно време Харди Перфект се казва макарата. Само да обясня за повечето хора, които не са запознати с Харди, това е като Шимано Стела, в смисъл най-високия клас в мухарския рибол. Да. Един от топовете. Една от фирмите, които стартира продажбата на въдици и макари в Англия и нали, кралското семейство лови само с Харди. Да. Така че, да. Еталон във фирмата, макар че фирмата претърпя развитие и вече не е толкова английска и много голяма част от нещата вече не се правят в Англия. Обаче тази макара си е направена в Англия. Да. То си пише тук. Made in England. Да. И Чарлз Жардин рисува 4 вида риби. Липан, пастърва, американка, балканка, липан и сивен. И всяка една от тези риби биват нарисувани на макарата, като има по 150 копия от всяка макара. Общо 600 макари, 150 от всяка макара и са нумерирани. В целия свят. Но до 150 толкова са направени, да. И той ми пише, избери си една. И аз естествено си избирам. Аз първо бях супер мега вдъхновен от цялата работа, че това нещо се случва. Да. Защото та макара струва доста пари, все още може да се купи някъде. Въпросът е на каква е цената? Ми към 900 паунда е цената в момента. И той ми пише, избери си една макара, аз избирам тази балканката. Обаче той ми каза, те са свършили. Балканките ги няма вече. Да, те. Има любимата ми, тя е с липан, любимата ми рисунка. Тя наистина най-красивата. А е сложил американка на корицата. Тя е и убита даже, тази американка. Да. Тя книгата е доста стара. Не, то може би, не е това имало като PNG, ами което са го правили. Те в Англия имат на езерата такава политика, нали, да си вземеш рибата. Да. И даже имат такова, като с което чукче да я удариш по главата. И това всичко е описано там, така че виж сега, да вземе риба човек, тук се отклонява малко от темата, ама не е най-фаталното нещо на света. Все пак сме риболовци, ако е разрешено. Да. А така, да си вземеш риба, да ядеш, няма нищо лошо в това нещо. И човека ми праща макарата с липана и каза, че щял да ми прати номер едно. Аз си паза всичко тук, даже си паза... Как си пазиш, верно? Това където ми го е надписал. И ми праща за рождения ден картичка. Ето я картичката. Картичката е с балканка. Да. Брутална. Картичката е с балканка. И сега виж какво пише вътре. Аз съм тук. Така пише. Скъпи Стан, честит рожден ден. Мисля, че тази макара е номер 3. Sorry. Извинявай, но вярвам, че номер едно е в негово превъзходителство принц Чарлз. Номер две е в краля на Норвегия. Така че, използвай я. Да. Ти си номер три. Аз съм номер три. Номер три е при мене. Да. Защото аз не мога да предреждам принц, вече крал Чарлз. Краля. Липа краля на Норвегия. Да. Ето го липана. Много е готин, Харди перфект и си издава специфичния Харди звук макарата, нали, който си трака, хората им звънят телефоните по този начин. Сериозно? Да. И хванах аз лова с нея, лових липани в Босна, така че изпълних там заръката. Имаш ли снимка с липани? И имам, да, ще ти пратя. Да. Абсолютно едно към едно е окото на рибата и... Да, то е много реалистично. И това, уникално е. Едно бижу. Та така,
Та, това е мухарски риболов понякога. Не само да хванеме рибата, ами да се... да изучиме история, риби, тука, поведение. Тук всичко е много барнато. Да, тук всичко е доста... И ми са... Защото има и спининг, макар. Ето за... номер 3, къде пише. Да. Найс. Та така, това е... След краля си ти. След кралете. Да. Сам аз мога да кажа, че в България тук да се самопровъзглася. Както да. Много хора са се самопровъзгласили. За какво ли не тук. Но това няма никакво значение. Това каква макара ловим, каква въдица... Хубаво е, ако имаме приятел да ми подари ето такава въдица или нещо такова. Да. Но понеже гледам много млади хора и приятели, деца разни и така всякакви начинаещи, мислят, питат ме, са, гледам едно харди да си купа, така нататък. Защо ти е харди реално? Трябва ли да дадеш толкова много пари за една макара или за въдица? Не ти трябва. Ти трябва да ходиш за риба. Да. Това е най-ценното. Времето прекарано на реката. Аз това се опитвам да им обяснявам и примерно през 4-5 клипа им казвам как аз съм тръгнал. Въпреки, нали, че имам магазин и трябва да им продавам, казвам аз съм тръгнал да лова с въдица за 7 лева аз и макара за 7 лева. Точно така. И съм хващал... Казах ти с отрязаното дърво. Не, аз ти говоря за спининга. Да. И съм от левчето. И съм хващал повече риба тогава, защото тогава не съм имал ангажименти и съм бил всеки ден на река Дунав. И съм хващал много повече риба, отколкото хващам сега с Шимано Стела и с... Това е много важно да го разберат, че най-важното нещо е времето за риболов. И малки и големи да го разберат. Да, не само да купуват такъми, да ги редат по ъглите или по специалните места. То виж сега, те си има и хора, които даже аз познавам такива, които дори не ходят за риба. Знам. И колекционери, което пак си е вид хоби. Окей, колекционерство си е колекционерство, но към младите... Както и с мухите и с... Ходете за риба и си и така, ма не е най-важното нещо. Това, че някой ще дойде с по-модерна... В крайна сметка, като тиш на реката и виж на някой, че му е сгъната въдицата и се бори с някаква риба, ти не отиваш веднага да го питаш с каква въдица ловиш. Абе има ги и такива. Има ги и такива, да. То това е изкривяване, да. Това е изкривяване. Или с каква примамка. По-добре да отидеш. Аз лично мисля, че най-добре е парите да се инвестират в гориво, билети и екскурзии риболовни, да. Защото, нали, да можеш човек да ги живее те неща, защото това е истината, да си там и да го изживееш, иначе мечтаеш за него, събираш такъм и говориш, мислиш постоянно, ма всъщност не го правиш и си викаш, ай, ме, той е скъпо, ма пък имаш въдици за 1000 лева. Имам. Значи, а пък в днешно време, честно казано, понякога е доста трудно да се прецени от неопитен човек кое колко е качествено. Примерно, сега, ако ти дам един шнур за риболов и ти кажа, тоя шнур, пробвай го и ти го пробваш и как ще кажеш, дали е от клас 50 лева или е от клас 180 лева. Особено ако нямаш опит. Без надписи си по него, и... без нищо. Да. Нямаш опит. Аз имах един такъв китайски шнур за 30 лева поставя на една въдица. Дадох да заметне един човек и той вика, ле, страхотно мята. Да, защото психологично, защото ти му го даваш и си мислиш, че си взел най-добро. Викам, знаеш ли колко струва и той не ми казва и те са безобразни цените в днешно време. Викам и не е точно така, защото струва 30 лева. Да, и аз им показах тук една въдица и те си мислят, че приема тук каха 4-5-600, тя въдицата беше барната, но беше 130 лева един голден кетч волт. Така че с това просто искам да разкажа историята за Чарлз и да покажат историята, че е започнало тук всичко и така нататък, но смятам, че такъмите не са най-важното нещо. А пък запалените по мухарски риболов могат да си правят мухи сами. Там имат огромна възможност да творят. Да, тези, които им се занимават. Които им се занимават. Това е друг етаж на лудницата. Еми супер, показани много различни гледни точки, такива, които в България още не са навлезнали. Аз съм сигурен, че ще навлезат за тия неща, които си говорихме. Радвам се, че най-накрая успяхме да се видим и да ни гостуваш. И следващия път да направим видео обаче на реката, а не в такава обстановка. Добре, да, разбира се, с удоволствие. Окей, аз ще гледам да направя всичко възможно и отиваме да преследваме хучо-хучо, ако това видео стигне 30 000 гледани. Охо! Отиваме! Отиваме! Добре. Окей, айде, чао, и чао от нас, беше ми приятно.
Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.